Добър вечер, добър вечер, здравейте и добре дошли в поредния епизод на Bulgarian TechCast. Аз съм Face Your Fear, а това са моите скъпи колеги Мастърчето и Бата Янко. Здравейте, момчета! Добър вечер! Здрасти, здрасти! Преди да започнем, искам да благодаря много за сърдечния сапорт и за абонамента, който е за 3 месеца. Оги, благодаря ти за подкрепата. Благодаря на всички, които сте в чата. Тази вечер, ето го и Рокото е тук. Роко, добре дошъл. Тази вечер, момчета, ще ви говориме за новите процесори на AMD от трето поколение. AMD Ryzen 3900 или май не беше Ryzen. Я да се замислиме. Чакай, почваме начало. Здравейте, приятели! Вие гледате това видео, което се излъчва с подкрепата на RDS.BG. Няма да ви казвам кой съм, а днес ще ви говоря за Ryzen. Така да е, Ryzen. Шегата на страна, тая вечер ще си говорим за Ryzen 3900X, който не е Ryzen в никакъв случай. И ще ви покажем тестчета, които нашия мил колега и приятел Златомир Васев, Мастърчето, успя така да направи. Вече в интернет има доста информация на тази тематика, но ние не искахме да ви затормозяваме главиците, преди да сме, така да се каже, око да пипне, ръка да види. Нарочно го казвам в този ред, нали, забележете, око да пипне. Да? Та ето, че вече се здобихме с такива данни ние и тази вечер ще ги обсъдим с вас. Но преди това, Foxcore 93 има въпрос, който зададе буквално докато вървеше интрото, така епизода за въвеждане към днешния епизод на подкаста. Човека иска да знае има ли или можем ли да му препоръчаме устройство, което може да открива подслушвателни устройства, ако има такива в колата, в офиса, в дома и така нататък. Тоест, някакъв вид детектор за боболечки, така да го кажем най-общо. Ако някой в чата има опит, тъй като аз самия нямам опит с такива устройства, ако някой в чата има опит, може да сподели своето мнение. Ще сме много благодарни на всеки за подкрепата, която ще окажем на нашия приятел Foxcore 93. Аз също не имам опит с такива девайсове, но твърде вероятно има нещо, което хваща устройства, които излъчват сигнал. Макар че то подслушването не е необходимо да има устройство. То може, реално може да го подслушват без да излъчват сигнала, просто да го записва. В смисъл. Има и такива. Да, може такъв и отдалече. Да, може и от разстояние. Тоест, като по филмите от отсрещната сграда. Между другото, в интерес на истината, това нещо наистина е така, мастък, че имах един познат, който работеше в една, няма да й казвам, институция, който ми е казал, че вика абсолютно, вика, не е точно, вика, както го виждаш по филмите, но до много голяма степен, вика, няма нужда, вика, да сме у вас, да сме поставили каквото и да е било, стига, нали, да не се намираш някакъв супер бункер, можем да те подслушваме от разстояние. Така че, хора, не знам. Имаше един сайт. Нещо при братвата китайци 100% ще издаваш. А, със сигурност. Даже в България имаше сайт, обаче не може нещо да се... Нещо си спай беше. Да, някакъв и спай нещо от този род. Вашия частен детектив или нещо, което ми беше рекламата. Те продаваха такива устройства, но за съжаление Foxcore не съм тестал. Да, спай беге, както каза Илла със сайти. Не съм тествал лично такова устройство и не знам как работи. За съжаление. Скромно, но от сърце. Та, днеска ще ви говорим за Ryzen 3900X съответно. Знаете, напоследък гръмна информация така в AMD, колко са готини новите, гръмна така информация, колко са готини новите процесори на AMD, обаче и гръмна една информация, че процесорите на AMD не се клокват никак добре. Дори има потребители, които не успяват да достигнат така обявената от AMD Boost чистота, което се оказа сериозен проблем. Даже по официални данни едва 25-30% от чиповете успяват да достигнат максималния си потенциал, който от AMD им дават. Преди да ви покажем тестовете, това, което е любопитно и което се появи буквално преди 2 или 3 дни, във връзка с доста коментари и оплаквания на различни потребители от това, че процесорите не се клокват достатъчно добре, че не достигат оптимално чистотите си, че AMD малко или много са ги подвели. AMD излязоха с официално становище, в което казаха работим по проблем, който пречи на нашите чипове да достигнат максимума, който могат да предложат на потребителите ни. Съвсем скоро ще бъде изкаран нов фърмуер и работим тясно с абсолютно всички производители на чипсети и наши дънни платки, за да може да получите максимално бързо апдейт на вашия BIOS.
датата, която беше под, нали, така, посочена в тази статия, беше 10-ти, т.е. на 10-ти би следвал AMD да са готови с фърмуера, а съвсем скоро би трябвало да има патч за всички дана, които поддържат новите трето поколение Ryzen процесори, с който този проблем да бъде решен. Вече, разбира се, появиха и различни спекулации от типа на чиповете на AMD стават прекалено топли, AMD умишлено са ги нърфнали, ако можем така да го речем, с цел, нали, да не греят толкова, да се представят добре. Прочетохме информация от типа на достигайки тези чистоти се съкращава живота на чипа, по този начин AMD едва ли не са почти убедени, че има много голям шанс чипа да умре преди да са изтекли гаранционните условия, но разбира се, всичко това са спекулации, които не са официално потвърдени. Това, което знаем, е, че наистина има проблем, че AMD работят по нов фърм, който ще видим буквално до 2-3 дни, който би следвало да позволи на новите устройства да се клокнат дори още по-високо. Освен това ще има и такива на допълнителни перформанс апдейти. В смисъл такъв, този фърмър, който ще е релизнат към всички вендори, освен пача за управянето на буст клоковете, съответно ще има и допълнителни такива перформанс подобрения. Да, така че очакваме да видим нещо, което наистина е така интересно, защото пък знаем, че сега, знаем съвсем скоро, идва i9900KS ли беше, Янко, как беше процесора, който ще предложи 5 ГГц върху всяко едно ядро, на който Intel възлагат много големи надежди за да се борят с AMD. Знаете, всички твърдят Intel, че нашите процесори все още са по-добри в everyday usage. Друга тема няма, нали, да я дискутираме. Значи в този ред на мисли преди малко пуснах една новинка според TechSpot. Класация на най-добрите процесори към днешен ден. И какво пише там, Янко, че аз съм пропуснал? Ами има един Intel и всичко останало е AMD. Значи най-добрият универсален процесор е Ryzen 3600. За чист гейминг все още остава 9900K. Ако е само за гейминг, да. Без стриминг. Да, най-добрият процесор за ентусиасти 3900X. Най-добрият бюджетен е Ryzen 5 2600. А, 2600, добре. Еми, защото цената в момента 165 долара. Съвсем, съвсем приемлива цена, наистина така е. Сега... Но пък една неофициална информация, брутарчето спомена, че 2600 е end of life. За разлика от 1600, което е страшно. Не се произвежда вече, така че каквото има, има. Това е. Който си купил, купил, така да се каже, който не е следващия път. Най-общо казано. Така очаква ли се той да бъде заместен от 3500. Така. Който още не е излезал, защото зато не се знае какво ще да, да, да. Така, първо, преди да започнем така с 3900X, искам да кажа, тъй като вече се появява въпрос в чата, какво мислите за i3-9100F? Ами, очаква се да бъде така много бюджетно решение, което да върши работа за гейминг, entry level, но въпреки всичко, 9100F, поне според мене, ще бъде окей процесор, ако си основно геймър, искаш да цъкаш GTA, искаш да цъкаш така, по някои по-стари заглавия, според мен 9100F окей. Но ако искаш и стриминг да намесиш в играта, ако искаш да намесиш и така по-сериозни таскове, определено тази i3-ка ще ти е малка, приятелю. А тя ще е за бюджетни конфигурации, там до към 1000-1500 лева. Да, все пак ще е 4 ядра са, все пак са 4 ядра, процесора е много окей, нали, за парите си. Но За всички, които имат въпроси, като този или каквито и да е било други, формичката за нашите въпроси, виждате в момента бота я пуска в чата. Удивителен QA е командата за нея, ако искате да си извикате. Там можете да си задавате въпросите, а скоро, т.е. във втората част на нашето предаване, с Мастърчето и с Янко ще се постараем да отговорим на всеки един от тях. Сега ви предлагам, момчета, така да минаваме директно към Ryzen 9 3900X. Който... И който не се е сабскрайбнал за YouTube канала да го направи, защото скоро време, дай Боже, да стигнем 1000 бройки. 1000 абоната. Да, да. Движиме го в тая насока. Надяваме се, искрено се надяваме. Така,
така. Да има сега... смисъл. Аз так, че аз искам да има смисъл. Винаги има. Не бе, базикам се. То винаги има смисъл. А, виж, това е любимия въпрос на Янко. Янко, виж Трушанов какво пише в чата. Pentium G4600 преди беше много добър процесор. Какво ви е мнението за него сега? Значи много добър, никога не е много, бил много добър процесор. Беше най-доброто бюджетно решение преди да започнат да навлизат бюджетни решения на AMD. По-специално той беше добър преди да се започне да се появяват 1200-1400 процесорите на AMD. Вече. От тогава вече не мисля, че е най-доброто решение бюджетно. В смисъл, той винаги си е бил бюджетен и той е за entry gaming, за леки игрички. League of Legends, че, Dota, CS, да. Че, е така, смисъл, небрежничко. Ние си го обсъждахме преди време, аз си спомням, имахме даже предаване, в което асемблирахме, ако си спомняте, което между другото предлагам скоро да го завърнем пак като рубрика, да правим и да асемблираме в различни бюджети машини, които да предлагаме на, така да предложим на нашите зрители бюджетен билд, т.е. нещо да речем до 1000-1200 лева, да речем нещо, което е mid-range до 1800 лева и някакъв high-end, който е така около 3 бинки, да речем, нещо сериозно като конфигурация. Това трябва да го доразвиеме според мен, мисля, че към това нещо ще има интерес и да си правим така всеки месец да рефрешваме Bulgarian Tech Channel билдовете. Да, още взето по едно предаване на месец. Някои конфигурации, които сега... смятаме, че към този етап, към този момент са адекватни за парите. Мастър, че мисля да, така, да прехвърля центъра на вниманието към тебе тая вечер, защото ти си човека, който тества 3900X в крайна сметка. Кажи ни малко повече за първо за спецификациите на машината, на която беше поставен процесор. Ще покажа едно кратко видео. За да видя така отгоре-отгоре машинката, какво представляваше, какво е дъното, с какво се охлажда. Като цяло конфигурацията не е моя, тя е на едно така доста ентусизирано момченце на моята кума сина. Ако искат мога да видят момченцето, има и YouTube канал по принцип, логично-технологично мой канал, малко спойлер, но нали, момченцето няма лошо. Крайната сезирал, купи си нова конфигурация, продаде старата, той беше с 4790, окей, и сега събра парички от закуски, нали? Да. И съответно си изгуби нова конфигурация, която е с въпросния Ryzen 3900X, с 16 гигабайта RAM, HyperX мисля, че беше, на 3200 МГц стокова, като в последствие той си е клокнал и RAM-та и процесора, че даже се замисляше и видеокартата да се клокне, която пък е Asus ROG Strix 1070. Въобще като цяло целият билд е така горе-долу Asus ориентиран, защото и дъното е X570 чипсет. Моделчето беше X570-E Asus ROG Strix, там последния да затвори вратата. Много удобно с поддръжка на PCI Express 4.0 и така нататък. С сериозни VRM-и, за да може да се случи един такъв приличен клок. Но тестовете, които ти си повел, доколкото аз разбирам, се тестовете случват... Тестовете са на стоковите частоти, защото в крайна сметка прецених, че е по-добре да покажем стоковите възможности на процесора, защото все пак оверклока за всеки е индивидуален. В смисъл, някой може да иска повече клок на самите ядра, друг да иска стабилност, трети да клокне всичките ядра и така нататък. Да. Конфигурацията, честно се признавам, не знам с какво захранване. Мисля, че е Seasonic 650 вата. Ryzen-чето се охлажда от воден, на такъв all-in-one воден охлаждател, който е да, така, 240 на DeepCool. Да. И модел, каза модела, в интересна да. Истина, не си спомня какъв е модел. Така, айде да пуснем, така да минеме. Но, да, момчето се кефи, има яко RGB в този компютър. Е, как без RGB, това автоматично му сваля.
Той детенцето ще се занимава с програмиране там, с 3D графики и т.н. И сега се е подготвил, нали, с много хубаво процесор, с много ядра. Ами, виждат нашите зрители в момента как изглежда машината, която ти си имал възможност да тества. Да, в смисъл, наистина, машината е хубаво направена според мен. Кутията, която е използвана, е така, мога да кажа, че въобще не е в ниския клас, даже не е в средния клас, ами е от този клас, които са над 150 лева. Cooler Master и кутията. Всичките охладители са Cooler Master, поне тези отпреде, които са 3T. Задния също. Всичките вентилатори, искаш да кажеш, так, да? Да. Съответно, въобще цялото охлаждане на компютъра се синхронизира от AlphaSync на Asus. И момченто си е направил така един доста готин, шарен RGB build. Така, добре. Съответно и с мощната. Който се пак да има... Ryzen 3900X. Да има и потенциал. Добре, Мастърче, аз ти предлагам да започнем, така като покажем всъщност как изглежда първият тест, който ти си изгубил. И това е стандартно Cinebench. Ласко ти пита на коя марка е охладителя. Аз го казах по деве, Deepcool. Deepcool 240 Maelstrom, мисля, че се водиш или нещо такова. 240 All-in-One на Deepcool. Така, айде сега минаваме към първия тест, който е R15. Надявам се да се вижда добре Cinebench-а. Значи при R15, какво наблюдаваме, Мастърче? Пак казвам, тестът е направен при стокови чистоти. Сами виждате, не е, няма, нали, нищо скрито покрито. Ryzen-чето е на чистота от 3,8 GHz, т.е. не е клоквано по никакъв начин. Абсолютно сток. Чист сток. Да, да. После ще видим и R20. При R15 на сингъл кора стигна 192 точки, ще ги нареча. Да. Нека да са точки. Също 2830 да. При мултикора. Да. Мултикора. В интерес на истината, той съответно ми каза, че е правил и тестове при оверклокнатите му настройки. Като там имаше разлика поне с едни 1000 точки в мултикора. Ами сега ще покажем, казваш 1000 точки е разлика, това е доста сериозно. Някъде там сега, смисъл, на изуст го казвам, защото не съм си го извадил точно като определена, нали, цифра, но се виждаше доста голяма разлика от стоковите настройки, защото пък, доколкото той ми каза, си е клокнал, в крайна сметка успял, той е правил доста тестове да види кога ще му е най-стабилна конфигурацията. След малко ще се види това на един от бенчмарковете, се вижда... че е правен тест със същия процесор или при по-високи чистоти. И в смисъл, той е само просто информативно това на дето беше CPU-Z. Да, както и де. Тук гледаме R15 с single core и multi-core. Ако искаш, пусни скриншота за R20-ката да видим. Добре, айде да видим как е при R20 положението. Ето е R20-ката. Тя сега ще се смени. И да видим какво се случва при нея. Да, ето е R20-ката. При нея, ето имаме 486, също 6730. Така, това, което е интересно, виж, че Ryzen при стокови чистоти, специално 3900 говоря, при стокови чистоти 3.8 чистота, 6730 точки, а виж, Threadripper 1950X е с 6670 точки. Тоест, съвсем малка... е, така, как да го кажа, съвсем малка е разликата в полза на 3900, но имайки прави, че Threadripper е 16 ядра, 32 треда. Това си е така доста задоволителен. Да, тук имаме 12 ядра с 24 треда. Това е Threadripper от първо поколение. Сега чакаме да излезе трето поколение Threadripper. Да, съвсем скоро се надявам. Казвам просто какъв е сериозен скок. Това е ясно, че Threadripper ще е в пъти по-бърз и т.н. Но в случая... виждаме, че Threadripper първо поколение и трето поколение Ryzen вече нещата са изравнили. Примерно флагмана в трето поколение Ryzen се равнява на Threadripper. Той не е точно флагмана, защото има и 3950, нали, който се скоро ще започва да шипва. Ще... точно така. Ама добре, един от high-end процесорите в момента на трето поколение. Ето ги тук, говорейки за частотите, вижте ги нагоре тестовете, които са правени при 3,8 ГГц 6730 точки. При 4.1 7040. Да, това са вече неговите си... При 4.15 7170. Значи вижте колко е осезаема разликата 130 точки само при едни от 4.10 до 4.15.
при 4.20 отива още по-нагоре, 7457 точки. И най-високият тест, който е правил стабилен, е с 4,3 ГГц върху всички ядра, където са 7563 точки. Това ще да кажа и аз, че... Така, аз понеже не съм запознат с историята около драмите, с недостигането на честотите, пачове и така нататък, не съм чел, признавам се, та не разбрах сега. Този процесор е обявен на 3.8 кула. Момчето го е дигнало до 4.3, говориме за 13 годишно момче. Къде е проблем? Така, AMD процесорите, много малка част от тях, това е по официална информация вече в интернет, която се дъвка от буквално от излизането им, много малка част от процесорите на AMD имаха, така да се каже, очакваните оверклок способности. Повечето чипове... Чакай. Очакваните оверклок способности. Има... Чакай сега, не съм довършил. Не съм довършил. Имаше и потребители, които изпитваха драми в това да сложат, да достигнат със всички ядра обявение от AMD Boost. Тоест, AMD обявяват процесора 3.8 с Boost на 4.1, ами не може 4.6. Да се... 4.6. Казвам примерно, да, окей. Не може да се достигне този Boost от 4.6. Да. Достигаш, примерно, да речем, 4.4, 4.3, 4.5, но не може да достигне 4.6. Би следвало при стокови да може да стигнеш до 4.6 в някаква ситуация на натоварване. И те, общо взето... Общо взето до много голяма степен това, ако си спомнеш, Янко, го дискутирахме и не в миналото, мисля, че в по-миналото предаване, не съм точно сигурен, а може и в миналото да е с Рошев, едва 20% от чиповете успяваха да достигнат тези 4.6, както е в случая, примерно, да речем, да достигнат буст. Винаги повечето чипове бяха една идея под буст ситуация. Примерно може да е 4.5 или 4.45, но няма да е 4.6. AMD до момента мълчаха по този въпрос. Онзи ден вече имаше официална информация, че те са наясно с този проблем, че обследват проблема, предстои фърмуер апдейт и нов BIOS, тъй като работят с всички партньори, техни, които произвеждат и дана с чипсети за AMD. Според мен е много бързо ще го релизнат. За мен по-интересното е как ще се отрази това на процесора, защото след малко ще видим мастърчето какво е направил в AIDA, каква е реалната консумация на процесора в AIDA, какви температури държи горе-долу процесора в AIDA, въпреки че AIDA не отчита при този тип процесори, не отчита много точно стойностите температурните. Освен това и не отчита всички ядра. Да. Но тук, Янко, не говорим за буст, който е 4.6 на едно ядро, което е най-малко натоварено. Тук говорим за клок, който човека е достигнал 4,3 ГГц върху всички ядра. Което, нали, вече... Говоря, турбобуста, не знам дали има все още хора, които не са ясно, турбобуста не гарантира достигане на, в някакъв момент на тази частота от всички ядра. Да, говорихме, потребителите не успяваха да достигнат дори примерно на едно или на две ядра. В случая, нали, става въпрос за два чиплета, 12 ядра, 64 треда. Нали? В случая две ядра би трябвало да достигна този буст, само че реално не го достигах. Разбираш ли къде е? 12 ядра, 24 трябва. Няколко машини, специално лаптопи тествах с Ryzen-и и това ти го обяснях, че просто там Precision Overboost технологията работи много адекватно, особено що се отнася за лаптоп. В смисъл, в момента, в който процесора започне да отива до температури, които са заложени като абнормални, той сваля частотата. А Precision Overboost, знаем, че той преценява според останалия хардуер, доколко да позволи на процесора да се развърти. Та, ако ти си сложил процесора в кутия и без въздушен поток и без захранване, е нормално. Така, виж сега, по повод на чиповете на AMD и достигане на частотите и Precision Boost Overdrive технологията на AMD, техния еквивалент, т.е. процесора се клоква и продължава да се клоква все по-нагоре и по-нагоре, докато разполагаш с ресурс, т.е. процесора сам си преценява, че, примерно да речем, вашето дъно е читаво, достига му достатъчно ток, сиреч VRM-ите са окей, имате достатъчно голямо захранване, температурата е ниска, значи може да се клокне по-нагоре и така си повишава частотата. Ириней 1990, не знам дали е в чата,
по време на миналото или по-миналото предаване, не съм сигурен, но ми писа на, на лично съобщение, беше притеснен човека, той е с Ryzen 3600, трето поколение, беше притеснен, а им вика, не съм правил никакъв клок, процесора си абсолютно дефолт, гледах в BIOS-а, всичко си е, вика, по дефолт сложено, нищо не съм променял, обаче, вика, се очудих много, отварям, вика, примерно Hardware Info или CPU-Z или AIDA или все едно коя програма и три от ядрата ми, вика, достига 4.1 съвсем спокойно. Помоли го да ми изпрати скриншоти на различни програми, различни тестове и когато погледнах, става просто точно за това. Процесорът се охлажда добре и достига без проблем на 3 от ядрата, 4.1, другите примерно стоят на 4 ГГц, без той да е слагал някакъв допълнителен оверклок, т.е. различен от Precision Boost PBO, така да се каже. Всеки път си оплитам езика, докато го кажа. Привет, Гофи! Та! Дайте да продължим нататък, да видим следващата снимчица, откъде идва и за какво идва реч. Така, това е мастъкчето, тук е използвал CPU-Z и неговия CPU Benchmark, който Benchmark е вграден в програмката, тя е малка програмка, знаете. Избирате си процесор, с който да направи съпоставка програмата, стартирате Benchmark-а и тя ви показва вашите точки и за отправна точка се използва резултата на избрания от вас процесор. В случая тук Master ти си сравнява 3900X и i9-9900K при стокови частоти и двата. 3900K трябваше да. 9900K казах, извинявам се. Да. Това имах преди, то се вижда на екрана. Обаче си цъкнал кофти скриншот, защото в сингъл кора го няма това, което постигна 3900X. Значи тук имаше разлика, аз си го спомням, ето 580 точки е при референтното случая i9-9900K, а тук на 3900X стигаше 507 точки, 507 точка нещо си беше. Искаш да кажеш, че при сингъл, при сингъл кора перформанса... При сингъл кора с още не смисъл си е по-слаб от... В този бенчмарк. В този бенчмарк, така. Обаче при мултикора може да се види даже, че това, което са дали от CPU-Z, че за 9900K са 5000, че не го виждам тук много древничко, 5903 точки. 5903 точки, така, няма... А пък на 3900 стигна 8000 и нещо и зависимо смисъл, аз го държах там известно време, постоянно, лека по лека, малко по малко, качваше нагоре, малко сваляше и после пак качваше нагоре, което в някакъв момент го спрегна, защото няма да час. Но тук вече си виждал огромната разлика в мултикора. Все пак и, има и разлика 8 ядра, 16 треда, мисъл, 12 ядра, 24 треда. Има си разлика, но въпреки всичко това не е изненада за никой, нали, че новите процесори от трето поколение Ryzen бият 9900K в бенчмарк, смисъл. Надали вече има... Той, момчето, се беше объркал и ми каза, че е Ryzen 9 3800X. И аз отивам, нали, на гости, да си видим там и съответно да направя тестчета и съм се наточил да тествам 3800X. И пускам аз тестовете, гледам 3900X, викам, чакай бе, нали беше 3800. Не бе, 3900. Мисля, изненадах се. Ами ето, има си възможност така да надградиш очакванията си, така да го кажем. Дай да видим в следващия скриншот, който в случая тук е AIDA-та и това, за което говорихме с тебе. Какво се вижда на скриншота? Тук е минал стрес тест, даже процесора дори в момента е в стрес тест. 2 минути и 19 секунди са изминали да, от стрес теста. Да, това е скриншотче от теста. Да, какви са били минималните, така да се каже, какви са били минималните частоти, които процесора е поддържал, максималните и средните, съответно на всяко едно от ядрата. Ето, Янко, за какво ти говориме. Значи AMD казва, че този процесор достига с Turbo Boost до колко, мастърче? 4.6. А, така. Тук да виждаме на максимум някой от ядрата на 4.6. Иляне, айде върни се, отвори си всичките видеа, които сме правили на лаптопи с 8750 и ми кажи в кое от тях този Intel стига буст честотата си. Виж сега, казваме, не оспорваме, разбирам, че си върл AMD фен, защитник. Не съм върл AMD фен. Просто, значи в предложените теми го имахме това. Да направим едно предаване за маркетинговите лъжи.
Това са маркетинговите лъжи. Защото процесора 3900 е с токова частота 3,8. Производителът гарантира нея. Казва се, че в турбобуст някои от ядрата някогаш могат да достигнат 3,6. 4,6. Да. Така. Но търговците, защото знаят, че крайният потребител, който не разбира, се влияе от по-големите цифрички, цитират по-големите цифрички. И крайният потребител остава с впечатлението, че този процес е на 4,6 и започва пита, еми той ще не работи на 4,6. А какво стана сега, да? Да. Ето това са лъжите. Предсказани няколко пъти лъжите, стават веднъж истина и хората започват да питат тая истина, що не е истина. А то де-факто не е така. Другото, което е момента с силиконовата алтари. Третото, което е момента с първите партиди. При първите партиди, оня ден си го коментирахме точно с Сирко, хората трябва да бъдат готови, че когато си купуват нещо на ланча, ще бъдат бета-тестери. Ще трябва да се примират, че ще има проблеми, че ще има отстраняването на тия проблеми. И втора, трета ревизия, може би след половина, една година на този процесор, вече са си изчистена история. И нещата ще са по-други. Така че, какво да го коментираме? Да, колко коментирахме 9900 и кога ще достигне и на какви температури ще достигне турбобуста? Ето, виж какво казва Еснико в чат. Значи той има 3600 като бройка и казва, че неговата бройка е и много гореща. Значи, Еснико, това е ясно. Значи, и Иван Хинов Дон Брутар направи видео. Охладителя, който идва с 3600, е по ниската серия на врата и той не върши достатъчно адекватна работа за този процес. Човека продължава надолу, че процесорът е горещ, а по охладителя е хладен, сякаш няма добро топлоотдаване между кристала и капачката на самия процесор. Значи ви са... Аз освен това говорих за Aftermarket охладител. Имахме една такава бройка 9900K. Ако сте гледали в нашия YouTube канал видеото за компютър, който сгубихме за нашият приятел от Arx DC-ът, там имаме абсолютно същия проблем. Неговата 9900K, въпреки Dark Rock 4 охладителя, който смея да твърда, че е едно от най-сериозните въздушни охлаждания, което се справя с този процесор, въпреки всичко това процесора грее страшно много, а дори като пипаме охладителя, пипаме буквално тръбите на охладителя, медните тръби, които трябва да отвежда топлината, те са топли, но не горещи. И тук вече със сигурност имаме проблем под капачката, т.е. при самото лепене нещо е объркано, което не се случва за пръв път. Възможно е, Еснико, и в твоя момент, в смисъл в твоя случай, е възможно дори да има нещо подобно. Да, напълно е възможно. Даже аз този охладител сега искам да го видя, що за охладител, защото за мен определено е непознат като модел и марка. Ето го, Ириней веднага се появи. Добър вечер, тъкно за тебе говорих за твоя 3600 и скриншотите, които ми изпрати с трите ядра, които си достига 4.1 съвсем спокойно, с дефолт сетингите, без да прилагаш допълнителен клок от твоя страна и без абсолютно нищо. Да, Еснико. Гледам го охладител, но определено за мен марката и модела са непознати като охладители. Нямам представа как се справя, но с подобен охладител. Каква температура ти държи с този охладител? Ако не е тайна, развива се, да. Сега ще видим, той ще каже каква всъщност е температура. Около 85 градуса. Уау! Това е... А с врата колко ти държи? При игра. Да, това е интересно. Между другото, 85 градуса е сериозна температура при игра. Добре, Еснико, пускал ли си някакви бенчмаркове на този процесор? В смисъл, в Idle как стоят нещата? В смисъл, каква е температурата при Idle? И при бенчмарк, ако при 85 градуса е при игра, която не го товари на 100%, то тогава при 100%... Значи, Еснико, видеото на Иван Хинов, защото той си е играл и е правил повече тестове, има наблюдение, понеже е продавал и повече процесори,
наистина тези процесори с токови охладител държат там някъде около 80-85 градуса. Но той показа някои охладители, с които беше направил тестове специално на този процесор и примерно един охладител за отпоряка на около 50-60 лева сваляше температурите 10-15 градуса и държеше в диапазон 70-75 градуса. Той човека каза, че е с автермаркетски охладител, така че... Да, но не е тествал с боксови охладител. Аз имам притеснение дали нещо не се е случило по време на монтажа на този охладител или дали този охладител изобщо е по-адекватен от боксовия. Затова го попитах дали с боксовия е правил, защото ако с боксовия държи същата температура, е да, странно. Да, тогава вече е странно, наистина. Ами, Нико, нищо не ти пречи да погледнеш как стоят нещата. Ето, погледни какво каза човека. Ползал го е, смисъл, пробвал го е този охладител с 6700K и не е имало проблем. Странно. Значи, погледни какво се случва под охладителя, да не би да е станал някакъв гаф по време на монтажа, така да се каже. И опитай се пак чисто значи, за теста. Значи, казваш, че охладителя е студен. Ако имаш предвид, че пипаш под ребрата на радиатора, долу където са тръбите върху плочката, ако там охладителя е студен, тогава вариантите са или нещо при монтажа не се е получило като хората, или просто да си изтеглял къста сламка и да си попаднал на бройка процесор с недобра паста под капачка. Дали ще е паста, дали ще е залепен, то няма значение. Въпросът е недобре поставен. И в такъв случай, мисля, че съвсем резонно, да, че включително Intel си имат схема, по която се отваря кейс за такива случаи и бройките биват подменени. Да, да, да. Това е един от вариантите. Ами, Нико, пак ти казвам, само за пробата, пусни го с стокови охладител да видиш как се справя с него. Да, да, той човека каза, че отпечатъка е перфектен, т.е. не би следвало монтажа да е неправилен. Ако... Твърде е вероятно да има и просто да оцели силиконовата алтаря, крива бройка. Да, да. И тогава може да си търси замяна по гаранционен път. А какъв, с какъв, с какво дъно е, с какъв чипсет? Това ми е много любопитно, Нико. Ако имаш възможност... За да не чакаме следващия път, защото на мен е изключително любопитна ситуацията. Виждаш в момента ботчето ще спамне нашата формичка. Ето я. Нашата формичка. Глупости. Нашата фейсбук страница. Там можеш да ни пишеш в чата по всяко време. B450 не би следвало да има проблем с 3600, какъвто и да е било. Така че тествай с токови охладител. Да видим там какви ще са градусите. И дръсни резултата, може дори някой скриншот да изпратиш. Та, ако и там го има този проблем, то определено бихте посъветвал да си потърсиш връзка, да се отвори кейс и да се види какво се случва с този проблем, с този процес, защото определено нещата не... предполагам не си пипал нищо в самия BIOS. Всичко е дефолтско. Волтажите как са? Защото имаше в някой от даната, имаше проблем, споделям не мое лично мнение, споделям това, което видях от един от доста популярните ютубъри, J2Sense. Той имаше видео, в което дъно на Asus, ще бъда конкретен, но той каза, че се случва и при други дъна, поставяйки процесор Ryzen от трето поколение, въпреки факта, че всичко стои на дефолт и така нататък, волтажите са някакви изключително криви за стоковия охладител, което под 1.4 са при натоварване, което да, окей. Okay. Ами, опитай с стокови охладител, интересно ми е там какво ще стане. И тогава вече може да се помисли евентуално да се опита процесора някъде другаде. И евентуално вече, ако има отново проблем, което най-вероятно ще се потвърди, да се потърси и... Да. Да се потърси вече вариант за подмяна на съответния процесор, защото че извадно има бройката има проблем. Да продължиме нататък с тестовете на 3900. Захванахме така полемика около процесорите на AMD от трето поколение и евентуалните възможни проблеми. Както виждате, въпреки целият хайп, който витае около отбора на червените, въпреки всичко, което се потвърди в последните месеци, че на всеки 5 продадени процесора или даже на всеки 4 продадени процесора, 3 са на AMD, един е на Intel и така нататък. Въпреки този факт, дори отбора на AMD, както виждате, имат проблеми. Това е абсолютно нормално. Как беше, Янко, силиконова лотария?
Тъй. Имаш такъв. Значи общо взето за това е има и гаранцията, защото случва никой се. Не може да каже нашите неща са отсекъде 100% окей. Да. Сега да ти припомна ли, че имаше един тайн търг на Intel, в който продаваха едни процесори на едни безбожни цени без гаранция? Припомни, да, смисъл, да, спомням си за какво става въпрос. Спомням си. Спомням си за какво става въпрос, да. Ами. Така че, да не ги прескачаме. Нещата да. Насекъде са една и съща работа. Да, насякъде нещата изглеждат по един и същи начин. Добре, мастък, че видяхме вече и AIDA-та. Имаш ли възможност да тестваш, примерно да речем, процесора в някакви игри, нали, примерно да видиш как се справя той по време на гейминг? Или така, пусна... в интерес на истината нямах възможност да пусна някакви, примерно, AAA заглавия или нещо така по... известно като заглавие, защото момчето наскоро си беше преинсталирал Windows, а пък и няма кой знае какви игри. Както споменах, момчето ще се занимава с програмиране и т.н. Той е истински девелопър, викаш, няма нужда от игри. Не, че няма, просто да знам, нямаше. В интерес на истината имаше GTA 5 и CSGO. Като съответно за GTA 5 не ми стигна въобще времето да я пусна, нали, да видя какъв FPS ще извади конфигурацията. При CSGO видях около 300, 298, 287, да, 300. Да, 250 кадра. Като това е все пак е 1070. Не че е лоша, но си мисля, че с по-добра карта ще си иска задават и доста по-добри FPS. Не, а мен това, което ми направи интересно... Тя е достатъчно за... Това, което ми направи впечатление, че процесора, в случая конкретната бройка, е успяла да достигне до 4.3 върху всички ядра, което е приятен оверклок. Наистина, може би човек е изкарал късмет. Не са много хората, които са успявали да задържат стабилен клок с 4.3. Освен това, и Рамтаус беше успял да се клокне от 3.2 на 3.6. Като съответно всички знаем, че Ryzen се влияят от чистотата на ръмта. Фрики е ред. Освен това, даже се беше правил къстъм тайминги на ръмта. Е, то при клока, той сега се опита да изцеди максимума от нея. Стига... Да. Съответно е ползвал DRAM Calculator, ли беше там някакъв. Да. Той е, мисля, че на AMD даже. Ами, да. Тя програмката се девелопва в момента, мисля, че е open source и имаше в GitHub, имаше доста... Ако говорим за абсолютно същата програма, която ти позволява да си пресметнеш какви биха били при конкретните частоти, дадените волтажи и най-оптималните тайминги за твоята памет. Нали? Но да не влизаме в подробности. Като цяло, мастъре, ти как мислиш Ryzen-а, ако сега де-факто пред теб има дилема, трябва да си купиш нов процесор. Ryzen, айде да не казваме Ryzen, процесор на AMD или процесор на Intel, ти на какво би се спрял? Ами, ти си, честно, знам, че си Intel фен и ползваш дълго време Intel, аз също. Ами, ползвам дълго време Intel и смятам и за напред да си ползвам Intel, защото виждам потенциал в него, поне за нещата, които аз го използвам, поне още няколко години. Пък вече, ако се стигне до момента, в който трябва да си купа нова конфигурация, може би наистина ще заложа на AMD, тъй като това, което правят те с чипсетите, в случая с сокета AM4, позволява последващ апгрейд. И сега, примерно, аз съм с i7-6700. Ако реша да мина на по-горно поколение, примерно на 8 поколение или 9, аз задължително трябва да смена всичко. Процесор, дъно, RAM, това сме говорили много пъти в предаванията. Реално апгрейда на Intel от някакво по-старо поколение към по, нали, актуално, струва много повече, според мен. Тъй като, ако си вземеш хубаво дъно при конфигурацията с AMD, просто в следващия момент можеш да си реализираш процесора при втора ръка, някъде да някой да ти го купи и да си купиш новия. Да. На BIOS update и така нататък. Но това говорим, ако вземеш хубаво дъно. В смисъл такъв, нали, отивайки по-нагоре в процесорите, ще трябва повече нали, там VRM-ите да са читави и така нататък.
Така, аз гледам, че Янко се е хипнотизирал в чата, той следи много, много детайлно всичко, което се случва. Виждам не, говоря си с теб. Пък и в момента, гледайки тренда какъв е, едва ли не за 2019-та трите най-така добри процесори, които са спрямо цена перформанс с AMD. Е, Intel сваля цените. Сега да видим какво ще се случи там, защото сега, докато не го видя, аз не го вярвам, защото те го казаха и преди, но последните... Бъде, Intel сваля цените. Окей, така е. Обаче, съответно, аз преди малко го казах, за да минеш на по-адекватен Intel от по-ново поколение, ти трябва да минеш много повече част. И тя цената, в крайна сметка, пак набъбва. Набъбва? Съгласен съм. Окей, обаче пък си има хора, които казват Intel или нищо друго. Да, бе, да, то фенове на едните и на другите винаги ще има. В смисъл, ако ще AMD да изкарат не знам какъв процесор, искам да погледнеш. Колкото си феновете на Intel, Искам да обърнеш внимание и чата също да забележим, а той пък се дръпна. Какъв филмов ефект придава вентилатора на пъкчема на Янко, както в студио, как го повявах. Все едно, разбираш ли. Да. Та, сега да се върнем към нещо чата. Нещо ми се подиграваш, ми се струва. Не, въобще не ти се подигравам, аз знам колко е горещо наистина при тебе. Да ти обърна ли тук термометърчето да видиш? 29 градуса, при включен вентилатор и съм със слушалки. И аз те обичам, Янко, съжалявам, че... Това е така тук врата по лохва. 29.6, Янко, ма много топове, DMS климатик за Янко, момчета. Ще направим команда в чата, между другото, удивителен DMS Янко. Там можете да изпращате своите дарения за климатици, за рутери, за кепчери и всякакви други устройства. Рутера го оправихме. Еми, сега е наред климатика, вата. Какво да се прави? Го поехме, не бе, аз ако съм без слушалки, съм си окей, бе, човек. Гледай сега, дай да видим какво се случва в чата, защото видим, че Фрики Ред влиза с така... По-нагоре прочетох, че някой е направил дилайт на процесора си с малко менгиме. И така, казах ви, счупих си процесора. Какво мислите по въпроса? Ами, кофти пич, смисъл, счупя си го. Гадно е, но купи си нов Sensebox. Кой си е счупил процесора? Sensebox. Да счупиш процесора, е тегава работа. Ами явно успява по някакъв начин кристала да прецака, отлепвайки го, дилайдвайки го, така че... След като го прави с малко менгеме, то си има тучета за тази работа. Ама то явно такова тучета е използвал. Аз лично мисля, че ако трябва да правиш такова нещо и си решил да го правиш това нещо, си поръчиш от Китай едно тулче, най-вероятно не струва някакви супер много пари. И тогава, вместо да експериментираш по този начин с малките менгеменца, които се закачат там на бюрото. Много седа и си мисля дали с бате Янко да не се фанеме двамата и да направим Dilight на 4790-ката K. И много ми е любопитно след Dilight този процесор колко градуса ще свали. И как ще успея да го клокна, защото в момента почти не се подава на клок, той е топъл. В момента, в който му дам да удари Turbo Boost от 4.4 върху всичките ядра и ситуацията става трагична. Не говориме да отиваме нагоре, говориме от 4.4 върху всички ядра. И говориме с, вярно, 120, но водно хладител. Але. Така че много ми е любопитно. Човека всъщност, визирам Фрики Ред, пита какъв воден хладител да постави върху 1080. И аз бих искал да попитам, защо на Фрики Ред му е необходим воден хладител. Може би има... За видеокарта или 1080? Ами за 1080 иска човека да си сложи воден хладител. Явно има някаква драма там. Не знам. Сега повече от 65-70 градуса, поне аз лично не съм я виждал, така че каква драма да има. Значи, може би са, не има, понеже тук последните дни говорих с минимум 10 човека на различни места в Facebook, в Discord, в Twitch и къде ли не. Та не си спомням точно при кой беше драмата. Драмата в крайна сметка се оказа, че при профилактика на видеокартата са сложени малко по-твърди подложки, които не позволяват на охладителя да опре в това кристала на видеокартата и де-факто кристала на видеокартата не се хлади. Просто пастата както си беше нанесена, така си беше останала. Нямаше следи върху охладителя. Човека после беше казал, че с отвърката малко ги понамачкал подложките да станат малко по-тънички и после като е монтирал, притиснал хубаво с ръце е помогнал, освен с пружините на винтовете. И нещата си дойдоха на място. Така че и профилактиката, общо взето човек трябва да я прави
Когато е сигурен в възможностите си и способностите си, а когато не е сигурен, няма нищо лошо да пита. Да. Защото има е такива елементарни неща, които могат да причинат. Значи малко по-нагоре видях някъде, точно Фрики Ред май беше писал, че си е направил профилактика на карта и след една седмица тя спряла да работи. Понеже в този момент говорих с тети и не съм следял целия разговор. Значи това намачкване на тези термоподложки, според мен, не е окей. В смисъл, аз това може да си го обяснявал. Купи че, директно нови, които са по-манички, има те са на различни размери, продават се. Ами не само размера, въпросът е плътност на самата подложка, тъпелина на самата подложка, коефициент на термопредаване също го има като параметър на самата подложка. Много от подложките, които се продават на нашия пазар, няма такъв показател, така че ти не знаеш какъв е нейният коефициент. Не знаеш тия подложки на Виокарта с какъв коефициент са. Така че вероятността да оцелиш новите ти подложки да са такива като старите е много малка. Затова правете всичко възможно да запазите старите си подложки. Виж какво пише SNSBOX, за съжаление. D60 смених пасти след седмица спря. Синя лента средата присветна и спря. Но почва да дигат над 2000 Hz. Да, почва на 4000 SNSBOX, вече я виждам от тук. Както иде, в интерес на истината, аз лично съм сменял на доста видеокарти термопаста и не съм успявал да убия нито една. Може би приятелю е дошло времето или може би нещо не се е получило както трябва, нали смисъл? А помежуто с тия термоподложки е много гадно, защото по някакъв път залепват за чиповете ти, като изваждаш ходител и направя къс. Ами трябва много да внимаваш с термоподложките. Значи, мастер, да, дори да се скъса термоподложката, не е невъзможно пак да бъде с малко внимание и търпение, като сглобяване на пъзъл, че се прави. Не една и две видеокарти и лаптопи съм отварял, така че ясно ми е какво, за какво става въпрос. Айде бе, ясно ти е. Имаше едни термоподложки, които пък даже бяха малко като пластелин, така че размачкаш, разстилаш на плочка и ставаш. Така че варианти много, но е желателно да се опита максимално да се запази, затова при самото разгубяване на видеокартата се разгубява много внимателно, точно с тази цел да не се бътисат подложки. Дори да ви се струват много мръсни, много оплякани с прах, пак с малко търпение, с спирка, с тампон за уши, почистват се достатъчно добре подложките, защото при мен дойде един младеж, който твърдеше, че си е почистил перфектно видеокартата. Аз като я отворих и неговите термопадове не беше ясно какъв им е цвета точно. Бяха нещо между графитено въглищен цвят. А, викаш, не са типичния графитен цвят, а графитено-въглищен. Е, не, те реално са били светло-сиви, ама при мен дойдоха графитено-въглищен цвят. Да, те и моите са малко по-тъмно-сива, ама чак пък въглищен не са, нали? Е, не, и той твърдеше, че според него карта е била идеално почистена. Викам, пич, няма как това да е било идеално почистено. Значи, да, мастър, много хора ги вълнува, преди да задълбаваме в темата, защото виждам, че нашите зрители имат въпросчета, питат. Вече 5 или 6 въпроса са натрупани в Q&A формичката ни. Ето и мистер за спирит е тук. Добър вечер, мистер за спирит. Мастърче, има въпрос, Китодар пита, приятелю, никой не спомена каква е цената на райзенското PC, за което говорим. Така, цената, с интерес истината и аз не я знам, мога да гадая само. Защото, доколкото разбрах, това е купувано на части и не е купено директно наведнъж цялата конфигурация. Да, купувано е на части и отвън. Разбавен. Да, в смисъл, примерно, Ryzen е поръчен от Amazon, видеокартата е втора употреба, цената на видеокартата я знам, примерно 350, да казвам чето, че е. 1070, горе-долу толкова в интерес истината, около тия пари върви. Да, нали, тя все пак рок стрик сама, нали, втора потреба, значи общо ето някъде приблизително 2500 до към 3 се е вързало, все пак той има и NVMe Samsung 860 ли беше, мисля, че беше 1 терабайт, което съответно и то си има неговата стойност. Конфигурацията е купувана на части и то не наведнъж. Да.
SSD-то му от преди половин година, точно такова. Да, някои неща си ги е ползвал от старт конфигурация, мисля, че захранването е ползвал от старт конфигурация. Но... Да, има... Бе, със сигурност едно е сигурно. Конфигурацията в този вид, дори с компромисите и така нататък, със сигурност не е по-малко от 2500 лева. Това е 100% сигурно. Ами имайки предвид, че само процесор е 1100 или колко. 1150. Да, дъното последно, като го проверявах, стоеше някъде около 660 лева. Защото това беше около 600 и нещо. Да, само до тук сме на 2000. Отделно е рамта, която и тя е 300 и лева. И 16 гигабайт, 2 по 8 на 3200 HyperX. Не е 300, под 200 лева, 2 по 8, 16 гигабайт. Та-та. Да, там. Кутията знам, че е 200 лева, Core Master, някаква там беше. Някаква там, но, значи, любим... Не, е, има 2-3 кутии Core Master, смисъл... така че една от трите. Да, една от трите, със сигурност. Бе, така е, просто не съм влизал в детайли, за да си запазвам моделите на въпросните... Тебе, целта ти беше да тестваш процесора. Аз отивах там да тествам процесора, нали, смисъл, отивах под друг претекст, нали, видяхме се там с майка му. Туистит пише, какво мислите за Razer? Значи, Туистит, приятелю, кой питаш? Мастера, който е с Razer на главата или мен и Яко, които носим Logitech? Нали, защото ще получиш така двусмислен отговор със сигурност. Аз ще кажа, че Razer имат страхотен маркетинг и ще спра до тук. Много хора ги псуват, аз съм си доволен. Това са ми единствените шоки, които са ми удобни, имайки предвид Logitech, Rockat и какво друго ползвах. Ето мистера за спири. Значи спри, човека, каза ли го в чата? Каза го. Айде. Не, Logitech е топа. Аз лично, моето мнение е, че за слушалки това е строго индивидуално. Мога да е хама, ама да ти е супер удобно. Да. Наскоро, между другото, в един от нашите фейсбук, всъщност в фейсбук страницата ни, точно такова съобщение получавам. Моля ви се, препоръчите ми слушалки до 150 лева, които, нали, да са удобни и да ми вършат работа. И към пич, всичко е строго, ама супер строго индивидуално. В смисъл, аз мога да ти препоръчам един модел, който на мен ми е удобен, това не означава, че на теб ще ти е удобен. Аз може да харесвам по-басов звук, ти може да харесваш, примерно да речем, да е по-плосък самия звук. Всеки си има някакви предпочитания, така че слушалките, както и мишките, аз това съм го казал не един път, както и мишките, са някои от нещата, които човек трябва да пипне, да усети, да види как се чувства с тях и да каже да, ето това е моето. Да. А мене какво да ме питат за Razer? Аз никога не съм ползвал Razer. Да, маркетингът им е добър. Аз съм това ползал, мога да кажа. Ползвал съм една нага, която на... Абе, нямаше 7 месеца, 6 месеца и малко, почти 7 месеца и умря скролера. Изпратих я гаранционно за замяна. Оправиха ми и я продадох. И това, ми е, виж, това ми е опита с... Огън, ще кажа, че ползва хама за 55-тините и съм удобни. Ами ето, аз също съм ползвал хама слушалки, които не струха 55, а ми струха 35. И то преди време, нали, в смисъл някакъв по-стар модел. Искам да кажа, че съм очарован от микрофона и въобще и от звука. Аз между другото искам да ви кажа вторите мисли. При тях проблема ми беше не че имаха кофти звук или че микрофона е кофти, даже бяха много хубави тия две неща. Обаче ми стискаха ушите и просто съответно не са за мен. Просто е голема главата, бе. Дример, съжалявам да го чуя, приятелю. Дример се оплаква, че Дед Адър му е умрял два дни след гаранцията. Много неприятно. Моя надживя. Така че съм доволен. Един за сметка на друг, какво ти кажа. Да, както и да е. В интерес на истината, шегата на страна, имах G602 бежична мишка на Logitech, от която бях изключително удобен, доволен и ми беше също така изключително удобна. В един прекрасен слънчев ден събудих се сутринта, седнах си на компютъра и както си цъкам с нея така, просто спря да работи. Спря, няма я. Пробвах друг компютър, друг ресивър. Не, мишката каза, не искам да работя повече. Просто умря, спря да работи. И съответно се обърнах гаранционно към Razer и сега съм с G900 топ. Но това е друга тема. Предлагам и момчета да направим една кратка пиш-пуш паузичка. Значи всички... да се обърнеш гаранционно към Razer за G603 няма ти обърна внимание. 602. G602 е мишката. И Razer ти я смениха. Да, Razer ми признаха гаранцията, казаха ми да. Чакай, G602. И ти смениха. Е, мишка на Razer.
Logitech, извиняйте, момчета. Тотално съм чал. За Logitech, през цялото време говоря Logitech, извиняйте. Абе, те Razer, бате. Е, виждате ли какъв им е маркетинга? Направо ти казвам, че... Да. Щом Razer са ти сменили Logitech мишката, е бати великата фирма. Ей, гледай, и в този момент излиза човек, и в този момент човек излиза луд с Razer. Да, ето, Роко е прав. Отивам се сипа една бира, момчета, защото на трезво не се говори за хардуер. Ванката го е казал. Говорихме за Razer, току-що реших да пусна някакъв луд и отдолу имах на фон новата мишка на Razer, която е Razer Viper. Така, на външен вид много ми хареса. Обаче съм сигурен, че струва 300 лева и няма да се купа. Ние с повечето нови мишки е така. Добре, пичове, за всички, които сега се присъединяват към нас и които имат въпросчета, можете да ги зададете в удивителен QA формичката. Виждате, сега бота я пуска. Вече там има събрани 6 въпросчета, на които ние ще отговорим само след няколко минутки, след като се върнем от нашата кратка пиш-пуш паузичка, която този път е около 6 минути и малко. Така че ще се видим буквално след броени минути. И да не забравяйте да се сабскрайбнете в YouTube канала. Ако все още не сте, да. До тогава оставам ви да се наслаждавате на мутрата на мастърчето, който е подготвил следващото видео. Пак става въпрос за мишка. Айде, момчета! Трябваме! Да. Чакаме изненадата. Що бе? Какво? Не вярваш? Защото доста време не съм се появява изобщо. Чефо, благодаря за... ето, виждате ли. Заговорихме за почивка и веднага получаваме съпче. Много благодаря за подкрепата, братле. Не мърдайте никъде, връщаме се след около 6 минутки. Айде, напиш пуш паузичката, хора. Ето ни отново след рекламите. Здравей, Роко, поздрави на комшийката. Знам, че сега ще кажа, бе, вие лудили сте, бе, гръмнаха ми ушите, какво стана, бе? Аз ти изрепакирах, само че без да кръща. Да, то и аз се постарах да съм една идея. Ето ни. Постарах се да съм така една идея по-тих, още чакам реакция от Роко Бруталчето, обаче той за сега мълчи, нищо не казва, нищо. Живи и здрави да сме. Преди малко някой ме попита... Той вече е свикнал и те мютва. Да, вероятно. Излезем ли... така, ами айде, и реклами да има, дай Боже, благодаря още веднъж за... подкрепата и за абонамента. Гърмаха ми колонките, кито дар пуша този път. Ето ги да. Ще прати комшийката да се разправя. Да, ще се разправяме. Аз не мога да се разправям с комшийката ти, Роко. Тя млада ли беше, между другото, извинявай. Ама дори млада, да, аз съм семейен човек, такива работи не мога да правя. Че, че жената тук не, между другото. Да, както и да е, в този ред на мисли. Някой преди малко ме попита, да, ще отговарям Иво Змея, тъкно към тях мисъл се насочиме. Втората част, знаете, тя е посветена на всички вас, които сте в чата, на всички вас, които питате, които искате да знаете, които се интересувате и така нататък. Показахме ви накратко тестчетата, които мастърчето е направил върху Ryzen 3 900X. Обсъдихме... Живи и здраве, може и във видео да се превърнат. Да. Казвам, може. Да. Ще се оставя си вратичка. Вече... Очаквайте го около нова година. Живот и здраве, всичко да е наред. От следващия епизод си мисля да започнем да включваме и чата в оверлея, за да може за тези от вас, които нямат възможност да ни гледат в неделя, които са на работа и така нататък, да си виждате и чатчето, след като експортираме контента в YouTube. Така че очакваме скоро нов оверлей, мастърчето ще се постарае, където чатчето ще се вижда всички от вас, които пожелаха това да бъде така. Или директно на тоя оверле, или направо ще бил на нови и ще видим как. Ето я формичката и Змея. Така, момчета, понеже чат е нетърпелив, само да кажа на мистер Спирит, жив е Яфо, тук е мърда, дай Боже идната седмица ще го видим и него. Просто тази вечер, за съжаление, нямаше как да участва. Но не сме го затрили. Все още си чака мебелите от Дания. Да, още няма мебели човека. Абе, трябваше да направя такъв DBDUS, кой ги пуска тия лутове. И аз това питам, кой ги пуска тия лутове. Да са живи и здрави хората, които пускат. Виж какво си е купил човека, Сенсбокс си е купил тапички за 2 евро и си е супер доволен. Еми, радвам се, че си оцелял. Айде да почваме с Q&A формата бързо. Така, първия въпрос тази вечер, момент само, че Google... ето го. Първия въпрос тази вечер е зададен от дивачето.
И той гласи следното. Искам да си купя тази видеокарта. Цената е... Така, искам да си купя тази видеокарта. Цената е до 500 лева. Giant Wars GTX 1660, Pegasus Overclocked 6 гигабайта. Последния да затвори вратата, 192 бита, GDDR6, да. Бихте ли ми дали мнение за нея или конкурент за нея до тези пари? Това беше видеокарта, че аз изпуснах този момент, защото... Giant Wars 1060. Giant Wars 1060, Overclocked 6 гигабайтов. Приятелю, да. Ето това е... така, и вече втората част, втория въпрос е, струва ли си да се вземе видеокарта втора ръка? Сега, аз ще обърна нещата и ще почна малко отзад напред. Струва ли се да се вземе видеокарта втора ръка? Струва си, да. Вижте ми сега за спирите, сега и това го харесвам, човек. Копас 28.5 на ЕХ-а, приятна е, тиха е, честотите са окей. Човека знае веднага кой с колко копа. Хареса ми. Той е от нашата порода. Добре. Да. Та, струва ли се купи карта втора ръка? Казвали сме го не един път в нашето предаване, приятелю. Видеокарта втора ръка си струва да се вземе, в случай, че си готов да отделиш, в смисъл, имаш по-ограничен бюджет, в случай, че видеокартата има остатъчна гаранция. Задължително видеокартата има остатъчна гаранция. Не те съветвам да купуваш карта, която няма остатъчна гаранция. Но, освен ако не е от приятел и знаеш историята. Да, освен ако не е от някой много, но дори и тогава пак не ти препоръчвам да взимаш карта без остатъчна гаранция. Гаранцията, много хора казват, ама тя сега е купала, тя сега тук е бахтила, дори да е купала, повечето майнери, както и мистера за спиритичата, както и аз и мастърчето бивши миньори, повечето майнери се грижат добре за картите си, тъй като тези карти им изкарват парите. Така че, това, че една карта е купала, по никакъв начин не означава, че нищо не става от нея, изхвърли я в кофата. Ако картата е поддържана правилно, държана е в нормални температури, била е примерно да речем undervoltната или underclockната, което много често се прави именно с тази цел да се поддържа добри температури, здравословни, на картата няма абсолютно нищо. Може перките да се раздрънкат, разбира се, което е най-често срещано, но ако имаш остатъчна гаранция, това не е никакъв проблем. Лично аз да, перките ги поемат от гаранция, аз лично съм пръстил така на карта RD270 на гаранция за перки и ми ги смених. И той е един месец преди края на гаранцията. Също купена второ по тази атака. Да. Аз съм купувал до сега три пъти видеокарти, включително карта, която ползвам в момента втора ръка. До сега никога не съм имал проблеми, но съвета ми е, когато купуваш картата, не се доверявай просто на един хвърчаш лист, на който пише гаранция. Провери коя е фирмата, звъни в съответната фирма, ало, добър ден, искам да проверя тая гаранционна карта, валидна ли е, не е ли, така. Или да се направи на ударен, че има проблеми и да им кажа, бе, кой е номер на гаранция? Има как? Мога ли да ви дам номер на гаранционна карта? Не, никой няма да му откаже справка на гаранция. Точно така, да. Така че лично за мен, видеокарта втора ръка, определено си струва при вече изборените неща. Бих си взел, пак казвам, стига картата да е в добро здраве и да има остатъчна гаранция. По повод на въпроса, до 500 лева GTX 1660, така, конкретно този модел Giant World видеокарта, Pegasus и така нататък, аз лично не съм ползвал, така че не съм и тествал. Не мога да ти дам мое мнение. Това, което пише мистер Ръза Спирит в чата, както виждаш, предполагам, той е използвал такава за майнинг, казва, че картата е изключително приятна, тиха, и работи добре. Така че всичко зависи. В ценовия диапазон до 600 лева, до 500 лева, аз бих ти препоръчал да погледнеш и карта от конкурентите, визирам от AMD, и това е 588 гигабайта, и най-вече, главно и основно поради факта, че картата е 8 гигабайтова, което в някакъв бъдещ период от време ще ти даде така, как да го кажем, един по-голям буфер от памет, който вероятно при някои от по-новите игри ще ти бъде необходим. И със сигурност е една карта, която е така рентабилна. Пак казвам 1660 чиста, не TI версия. Има разлика. Но аз лично бих погледнал, ако не държиш да е Nvidia, бих погледнал и RX 580, дори и RX 590 също попада в този бюджет, така че би могъл да ги погледнеш двете карти. Има достатъчно тестове в интернет, коя как се справя. Перформансът е сравнително доста близък до този на 1660. Особено ако ще ги използваш при Full HD резолюция, а не при
2K, 4K и така нататък, защото нито една от картите, включително 1660-ката, не е окей за 4K. Мисля, че ще си fair good, така да се каже, достатъчно добре. Fair enough. Аз пък искам да кажа, че ако ще купува втората видеокарта, мога да се насочи към 1070 примерно или 1080. 1080 малко ще ти е на кантар на бюджета около 500 лева, но пак ще се решават. Има 1070 Ti за около 400 и малко лева с остатъчни гаранции. Точно така, аз казах и на момчето там с Asus ROG Strix за 350 лева второпта. И карта си работи, няма никакви ядра. Така че 1060 втора потреба, в момента трябва да е за някакви 150 до максимум 200 лева. Поне мое мнение. Да. Така че аз ви предлагам да продължим нататък. С следващия въпрос. Надявам се, сме били полезни на дивачето като отговор. Аз точно това решех да попитам. За каква карта втора употреба говорим, като тя 1060 в момента нова е малко над 500? Не, той има предвид вероятно дали си струва да търси друг вариант втора ръка или да се спре на нова 1660. Ага. Аз поне така го разбирам въпроса. Нали, най-добре 1660 Ti за 1080 гейминг. Ами 1660 Ti... И да посъбере малко още 100 лева за PC. Значи той може да търси, пак казвам, той може да търси и RX 590, която пак ще влезе в тия пари, съвсем спокойно. И разликата няма да е кой знае колко драстична са 1660. Така че, според мен си заслужава да обърне внимание, ако не държи да е Nvidia видеокарта. А пък другия му вариант, както и ти каза, както и аз, ако ще търси втора ръка, в този бюджет може да се вложи с 1070 Ti, може да се вложи дори за по-малко пари с 1070 с остатъчна гаранция, които са много окей карти. Така, втория въпрос е зададен от Хахото. И въпрос е следния. Предложете ми монитор. 27 инчов, 144 Hz, IPS до 600 лея. Това е... Я така, пак, 27 инча. 144 Hz. До 600 лева. Ама и IPS. IPS 144 Hz до 600 лева. Няма такъв. Има. Как да няма такъв? Че по MSI-та са VI. VA са. Аз това щях да кажа. Но човека изрично е написал IPS. Иначе в... Да. В... Значи, ако има възможност да пазарува на фирма без DLC, да ползва и Digital. Там, примерно, моя 34-инчов, не 27, 34-инчов е с IPS и 144 Hz и беше някъде от сорта на 700 часа. Малко по-висок бюджет. Ти значи 600 и сложни схеми го вкарваш, има решение. В момента не съм подготвен с директен отговор, защото мога да кажа какво има като личност. Нека ни го драсне това във Facebook страничката, ще си направим труда да погледнем какво има към момента. Точно така. Това ще я да кажа на човека. Това е най-сигурния въпроса. Това е значи не беше упомената резолюцията. Предполагам, че става въпрос за 1080p. 1080p, моето мнение лично е, че аз бих предпочел 24 инча, защото резолюцията е най-съща, просто на 27 инча пиксел е малко поеда. Да, но Хахото, между другото, удивителен ФБ, това е Facebook страничката, в която можеш да ни пишеш. Дръсни ни след предаването утре или когато ти е удобно, веднага ще погледнем какво има в момента налично и какво бихме могли да ти предложим в този бюджет, така че да удовлетвори максимално твоите желания. Другото, което ти си пропусна да конкретизираш, резолюцията, сега гадаем дали ще е 1440p, дали ще е съответно Full HD, предполагам, че е Full HD за тези пари. Другото, което е response time, трябва да си има в предвид, че няма как да очакваш от IPS да е за тези пари, имам преди да е една милисекунда. Така че има някои неща, които е редно да ги обсъдим надълго и на широко, затова в Facebook страничката можеш да ни намериш и ще се радваме да ти помогнем. А така неусетно, приятели, преминаваме към третия въпрос, който е зададен от не кой да е, а нашия велик пишман разбирач Роко Брутала. Роко пита следното. Здравейте, машини, радвам се да ви видя отново в комплект с мастера. Каква е логиката на AMD
да спират 2600, а 1600 да остава на пазара. Налични бройки от 1600 или многоточие. Благодаря ви, живи и здрави, на здрави машини. Значи 2600 ain't a five, защото се спира, сваля се от поточните линии, после първо, че няма да се произвежда. 1600 не го спират, в момента може би се продава много добре, пък 2600 директно влиза в конкуренция на 3600 и подбива неговото място. Докато 1600 е доста по-ниска цена, по-лег процесор, бюджетно решение. Трудно е да се каже защо логиката да, каква е. Логиката е, да, не е точно ясно, но горе-долу може би ясно. Всички искат да си продават новите процесори, нормално. Що Nvidia спря 1080 и 1080i и така нататък. За да всички си купуват RTX. Така, във връзка с предния въпрос, Иляне, веднага ти цитирам Acer Nitro XV272. 27 инча, IPS 144 Hz, 1 милисекунда. Окей, възможно цена? 599 лева клиентска цена. Ще тя е добра цена, между другото, бе. И е точно в бюджета на човек. Ами да, ето. Сега... По зададените параметри, това остана след всичките филтри, това остана. Добре, айде да отидем нататък към следващия въпрос, защото има още един въпрос зададен от същия човек, който отново е в този ред на мисли. Аз съм почти убеден, че той все още е в чата и ни гледа. Здравейте, имам въпрос за мониторите. Кое да избера? По-голяма резолюция? По-голяма резолюция или повече херци? Например, 2K монитор с 60 херца или Full HD с 144 херца? Full HD с 144 херца. Значи 2K монитор, нашия колега и приятел Яфо си вкара автогол, използвайки 2K монитор, трябва да си подготвен, че всичко ще слезе надолу като графика. Като перформанс, искаш да кажеш. Точно така. Графиката ще е мазничка, да, ще изглежда мазничка, готина, но ако до сега си играл с, да, с 70 кадъра, отиваш на, примерно, да речем, едни 50. И започват, особено ако има и стриминг, вече нещата стават още по-тежки. Така да, че, поне на този, значи, етап... За да имаш монитор 2K, трябва да имаш хардвер, който да е пригоден за 2K. Тук вече говорим за карти, които са от 1660 нагоре. Тук говорим за 5700, говорим за 2060, супер, говорим за... Под супер имам пред. 5700 Ati. Да, и така нататък. Да. Така че определено аз бих избрал 144 Hz винаги пред по-високата резолюция. Поне според мен. Така, следващия въпрос... Гейминг няма да се... Зависи много с условностите. Какъв му останалия хардвер, дали ще понесе безпроблемно 2K резолюция и какво играе. Сега, ако не играе CS и FPS игри, а играе игри, на които мога да се наслаждава на графиката, що пак не? Ако хардуера му е готов да поддържа 2K. Да, въпросът е, че трябва да ги поддържа и константно 360, за да удобнем. Добре, казах, че ако хардуера е готов да поддържа тия 2K като хората. Включих си слушалките, че батериката ми беше на привършване. Сега, следващото въпросче е зададено от питанката. Човек иска да знае, струва ли си да чакам видеокартите на Intel, или да си купувам от сега на AMD или Nvidia? Значи, видеокартите на Intel никой не знае точно какво животно са. Така че няма как да отговориме дали си заслужава да се чакат или не. Intel никога не са били до момента някакъв фактор в видеокартите на пазара. Преди време имаха и дискретни карти, така че, но тогава картите им не бяха нищо кой знае какво. Сега само оплашат, че ще наклюят на пазара на видеокартите и ще се забелязват. Нека поживеме, нека да видим. Но до тогава няма как да препоръчаме да се изчакват Intel. Още повече това е перо, което не са развивали от много години, така че съвсем очаквано е в първите им варианти да има най-малко проблеми. Аз имам свое собствено мнение. Това сме го казвали не един път. Подкрепям това, което казва Янко, че
е неизвестно какво ще изкарат Intel. Те не са, поне до момента, не са фактор в пазара на видеокарти. Дай Боже да станат, за нас това е добре дошло, допълнителната конкуренция. Но тръгнеш ли веднъж, да хванеш ли се веднъж на влакчето с чакането, това нещо може да продължи вечно. Преценяваш, имаш ли нужда от нова видеокарта в случая сега или не, какво ще ти донесе тя като бенефит, като ползи, какъв ресурс имаш и си прави сметка, мога да отделя сега 600 лева, ако изчакам примерно да речем 2 месеца или 3 месеца, мога да отделя 800 лева. Струва ли си да чакам? Да, не, да, за повече пари, да, ще изчакам още 2 месеца. И се започва задължително с въпроса, имам ли нужда от нова видеокарта сега, какво ще ми донесе тя? Така че влакчето с чакането, аре още малко, винаги ще има нещо ново, което да излезе, без значение от кой от отборите, червения, зеления, дай Боже с кого и от синия. Така че влакчето с чакането лично за мен не е препоръчително. Нито знаеме какви видеокарти ще се появят, нито знаеме на каква цена ще се появят. Така че силно съмнително е да са някаква адекватна конкуренция на съществуващите играчи на пазара, така че да ги притеснат. Така че аз не бих седял на позицията да чакам Intel. Както каза Дензек, така и с жените. Ами, приятелю, никога не знаеш, може да има и по-добро. Хващаш се на влакчето и това е. Казваш, е сега, ако чакаш, чакаш в един прекрасен момент от много мислене, стана увисване, както е изпел поета. Така че... Абе, с жените винаги я бъркаш от турбата и какво хванеш. Само внимаваш, нали, знаете, ако бъркаш в турбата за... Нали, бъркаш... напред, а не бъркаш така, защото така ще извадиш друго нещо. Но това е друга тема. Нали? Все пак предаването е маркирано за 18+, да не си губиме детската аудитория. Следващия въпрос е зададен към мене, подписан от фен. Интересно кой ли ще е той. Въпросът е, много искам да знам колко му онлайн е цъкал Илиан. Отговор е много. Едно време цъках супер много. Бях администратор на сървър, бях много разплавен, така че ми онлайн беше една от игрите, които, така да се кажем, беше завладяла и това беше доста, доста отдавна. Да, да, беше хубаво, аз също съм е цъкал така доста голям период. Така, та, надявам се на фен да сме му отговорили на въпроса. Така, Иво Змея пита. Предния път не останахте очаровани от това, че Ryzen 5 3600 съм го комбинирал с ActX 2060. Защо? И скок към RTX 2080 добре ли ще е? И за дъно заслужава ли си да го сменя от B450 с X570 за по-добро взаимодействие с процесора? За интернет, ако... игри, ползвам компютъра. Ако не се лъжа, коментара ни беше за дъното, не за видеокарт. Ами, правилно си спомням случая миналия път. Имаше и коментар миналия път, знаеш, на гости ни беше Рошев. С него се зачудихме защо всъщност този процесор с 2060, от гледна точка на това, че е възможно да има лек ботълнек. В крайна сметка се оказа, че ботълнекът е пренебрежимо малък и реално тази карта е окей за този процесор. Скок към ActX 2080 според мен не е нужен. В смисъл, зависи какво очаква да прави човека с този компютър, но вероятно при RTX 2080 Ryzen-а не мога да кажа, но си мисля, че там вече ще има по-значителен ботълнек. Трябва да погледна. Янко, апдейт към от 450 към X570, има ли смисъл? Дъното ли? Да, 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 той за дъното пита човека дали има смисъл. Аз не виждам към момента реална нужда от инвестиция в, така, в такова дъно. Значи, за момента това е топ чипсета. Съвсем скоро очакваме да се появят и по-низките ревизии на чипсета 550, 520, които ще са по-разумния избор. 570 топ чипсета. Единственият му е бенефит спрямо 450 е това, че ще мога да използваш PCI Express 4, което не виждам какво ще използваш на PCI Express 4. Значи има бенефит, ако искаш да имаш, примерно да речем NVMe на PCI 4, което да достига някакви брутални скорости, които... Лично... За какво са ти? Чакай сега. Които лично аз не виждам смисъл, освен ако ти не си някакъв
човек, който се занимава с изключително голям трансфер на данни или, примерно, да речем, рендърваш някакви големи филмови потоци или, примерно, се занимаваш с музика или нещо много сериозно, а ти си написал, че PC-то се използва за интернет и за игри. Така че, за момента, бенефит от X570 е абсолютно ненужен. Абсолютно ненужен. B450 се справя достатъчно задоволително и достатъчно добре с Ryzen 5 3600. Да. Още повече с предстоящия фърмуер апдейт, за който говорихме през първата част на предаването и възмея. Очаква се съвсем скоро да има апдейт на BIOS-ите на всички AMD дана, който да, така да се каже, допълнително подобри перформанса, начина по който се справя процесора, всички процесори от трето поколение, така че вероятно ще видиш и по-добри чистоти и още по-висока производителност от твоя процесор. Значи това за ботълнека да 2060 с този процесор е много относително, защото той ботълнека зависи от играта. Дали играта е по ориентирана към видеокарта или към процесор. Така че в едни игри може да има лек ботълнек, в други игри може да е обратното и така. Абсолютно, абсолютно. И аз съм на това мнение. Според, така че няма перфектния вариант да кажеш, ето тази карта с този процесор в никакъв случай няма да има ботълнек. Няма такъво животно. Да, не, то винаги е възможно. Сега пак казвам, това, което аз гледам, не се и мислете, че съм ги пробвал абсолютно всичките процесори и така нататък. Това, което в интернет намирам в ботълнек калкулатор, е, че при 3600 с RTX 2080 се наблюдават около 10% импакт, така се каже, въздействие на процесора. Но отдолу има дисклаймер обяснение, в което се казва, че до 10% дроп на FPS-ите се счита за абсолютно нормално и не за ботълнек. На този етап от време аз мисля, че 2060 е напълно окей, а B450 си е повече от достатъчна за този процесор. Дано не се бъркам, но мисля, че миналия път коментирахме точно подобна конфигурация и там на мен очудването ми беше за дъното. B360 мисля, че беше... Не, B350. B350 беше. Да. Така. И следващия въпрос е много интересен, момчета. Затова ви го задам на вас двамата. Зададен е от BobbyG14, който ни последва малко по-рано тази вечер, който попита в чата какво ни е мнението, а сега си задава и този въпрос. Само за гейминг i3-9100F, като става въпрос основно за MMORPG игри. Предполагам сте наясно MMORPG, какво ще рече, World of Warcraft и производните от този жанр. Ще има ли смисъл да скачам на i5 или i7? Тоест човек иска да знае само за гейминг, т.е. няма да има стриминг, няма да има нищо, и ще играе само MMORPG игри. Има ли смисъл да чака петица или седмица, защото явно няма пари, или да си вземе 9100F? Не мисля. Не мислиш какво? Не мисля, че има смисъл да чака. Значи 9100F в момента е около 200 лева. Горе-долу на нашия пазар. Даже и под 200 лева, 4 чисти ядра, напълно достатъчни за игрите, които иска, висок кок, така че... Процесора, поне според мене, в смисъл и според доста видеа, които съм гледал в интернет, се справя повече от задоволително, ако се комбинира с една прилична видеокарта, се справя повече от задоволително и за тези пари процесора е много окей. Щом става въпрос само за MMORPG игри, то тогава според мене нещата ще са повече от окей. А ако човека няма пари, може да си го взима процесорчето и така да се каже пей сърце. Може също така и да погледне някакъв вариант от страна на червения отбор. Но ако е решил твърдо Intel или може би ако има някои участие за Intel, то тогава 9100F определено е негов процес. Ами значи, виж са, за тия пари от червения отбор, за да се конкурира реално, трябва да се търси нещо от типа на 1600, 1500 хекс. Те са горе-долу на тази цена. Да, тези процесори ще продължат по-добър мултикор перформанс, но синглкора ще... А при него, след като ще ориентирано само за гейминг, да. Не го вълнува мултикора чак толкова абсолютно, много. Абсолютно си съм съгласен с тебе, Янко, така че може би наистина са много окей. Okay. А, ето, да, без диска миналия път на въпроса написах B360, става въпрос за B450. Ето откъде да разминаваме. Това беше странното, защото B360 не е AMD изобщо. Точно това се очудихме тогава, наистина имаше... Спомням си, че имаш някаква драма, но окей си с B450. С B450 ситуацията е напълно окей.
Така. Бласкови си задава много интересен въпрос. Така, искам да ви го прочита, момчета. Сега шегата на края. Добър вечер. Пичове, какво ви е мнението за The Smasher, мишката на пакта? Бихте ли направили ревю? Писах преди 5 дни във формата за контакти на сайта им какъв е сензора и познайте дали ми върнах отговор. Бихте ли влезли в ролята на Content Patrol? Янко ще е лейтенант, Венома направи два материала по темата, супер сте, продължавайте. Значи, Бласковиц, последните дни интернет пространството, приятелю, е залято от различни видеа по тази тема. Виждам, че се разярява така, айде да използваме думата драма. Ние за момента не искаме да вземаме страна на нито едните, нито другите, тъй като имаме познанства и с хора от пакта, както и с хора от други контент креатори, айде така да обобщим нещата. Но важното е, сега всеки има право да брандира и да продава каквото реши. В смисъл, живееме в свободна държава, законът това нещо не го забранява. Дали пакта са допуснали някои грешки или не, аз мисля, че те самите могат да си отговорят много бързо на този въпрос. Ако някой от пакта ни потърси с предложение да направим ревю на въпросния мишок, да, то вероятно ще го направим със сигурност. Но винаги, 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 както всяко едно от нашите видеоревюта, без значение на коя марка е, ние сме държали винаги да си казваме открито мнението по въпроса. Тоест, ако мишката не става, или става, аз не съм я пробвал, ще ви кажем да, мишката е окей, или не, мишката не е окей. Варианта, ето ви тази мишка, вие да кажете, че е окей, при BTC не съществува. Аз мисля, че тази мишка като цяло е направена за аудиторията на пакта, която е под 15 годишна възраст. И за тях не е важно какъв е сензора и каква е мишката. За тях е важно отзад да има логото на пакта и да свети. Аз не знам, що не пуснаха една камуфлажна мишка, така, която да седи на витрината и да пише пакта на нея просто. За да няма драми. Знае си, че е експонат. Нали така така? Това е малко като... На децата съм сигурен, че не им пука дали техната въпросната мишка на пакта е с 3600 DPI или с 4000 и нещо. Важен къв е сензора, не е важен само DPI-а, но да, вижте сега, да не влизаме... Въпросът е, че то там няма информация. И сега Venom показваше как в Китай имало същата мишка. Аз мога да ти дам пример за много неща, които ги има в Китай и тук ги има на, нали, доста повече пари. И изтъкваше, че два дни оригинала е на Razer, Lance Head ли беше, как беше? Lance Head, да. Да, така е, наистина. Но аз съм сигурен, че пакта просто са решили, че ето ще предложат нещо на хората, без значение, техната аудитория не им пука какви са характеристиките на мишката, те са си пуснали поръчката към китайците, пратили са им лого, те са им го брандирали и ето ти продукт, който да се продава. Аз искам да ви питам нещо. Я чакай, даже може би, само да видя къде ми е бот, даже мога пусна една анкета. Хора, бихте ли си купили мишката на Bulgarian Tech Channel, бе? Или, примерно, не, по-добре, бихте ли си купили пада на Bulgarian Tech Channel, примерно? Да, поръчваме една камера падове от Китай, помежду другото аз съм ползвал и даже до момента ползвам китайски пад на Razer. Аз имам също пад от Китай. Че вече сигурно 3 години и съм много доволен от този пад. Да, това е реплика на Голиат Тусликът, беше там. Да. С обшивките, хиксел сайз такъв голям и т.н. Ето, никога не биха си купили наш мърч. Видиш ли хората, мяко колко ни подкрепят. Видиш ли, бе, значи аз ти казвам, направо съм трогнат, браво момчета. Добре, че сте вие да ни подкрепите, защото ние иначе без вас сме гола вода, разбирате ли. Това ми хареса, хареса ми. Обаче все пак, нали... Ето, бе, огънчето ни подкрепи, подложка би си взял. Ма не само подложка, Оги по принцип си ни подкрепят. Оги си е... Той си е душа, човек. Той си е душа. Той се събва. Той донейтва. Той винаги ни поздравява. Идва, здравейте, момчета, как сте? Значи, виса, първо, за да се фанеш, да правиш брандиран хардвер, трябва да си почти сигурен, че имаш достатъчно пазар, да продадеш достатъчно количество бройки, за да избиеш инвестицията.
и да не си на загуба. Кико Гот, благодаря ти. Ето още един човек, който истински ни подкрепя. Виждате ли, хора? Ето така е. Браво! Благодаря много. Наистина оценяваме това, което правите. Радвам се, че ни подкрепяте. Та, Янко, извинявай, че те прекъснах. Като сравнение, веднага ще ви дам фирмата Вали или в частност G-Play. Да, те имат техни брандирани неща, които пристигнаха току-що, но какво имат? Имат стойка за микрофон, имат бънджи и още нещо такова. Какво ви говори това? Хората, които са наясно с хардуера, не се наймат да правят брандиран хардуер за българския пазар, а го правят хора, които няма значение какво ще има като хардуер, ще се продаде. Така че, очакваме човека, който ще пише и кратък наръчник по кардиохирургия и той да брандира някакъв хардуер скоро време. Сега, Янко, аз не случайно казах, че биха ли си взели наш мърч, като примерно брандирани, дори да не са мишки, аре, примерно то папче... Това не е мърч, то това е наш хардуер. Да, мишката, да, но примерно подложката не е, нали, примерно да речем, тя не е хардуер, тя си е мърч. Така че... Абе, ние още тениски не сме направили, ти почна да подложки да прави. Добре, нека да порастим. Бихте ли си купили наша тениска? Айде да направим така въпрос. Нека почнем с тениски. Значи това, бихте ли, не бихте ли, няма значение. Правиш, продават се, не се продават. Окей, окей, айде да не дискутираме тая тема повече. Мърч си е мърч, парите са си пари, ние сме си БГТех, да сме живи и здрави, на здрави и така нататък. Последният въпрос зададен поне... Ракия, домашна ракия с етикет на Bulgarian Tech Channel. Ма може, всичко може с етикет на Bulgarian Tech Channel, включително, айде да не казвам, че глупо ще да кажа. Така... Dragbike пише, абе няма какво да ви питам, ама сетих за един въпрос с любопитство. Абе ще излиза ли GTX 1650 Titanium? Ми... Еми да. Ми... Ако знам със сигурност... Аз мисля, че няма да има 1650 Titanium. По-скоро не, защото значи, има 1660. Като си има предвид, че самата 1650 е малко видеокарта в нищото, 1650 Titanium аз лично не очаквам. И просто те няма и място, където да се намести. Или евентуално, ако спрът 1650, е опуснат на нейно место 1650i. Това съмнявам да стане. Да. А, сега виждам, че Оги е питал какво е Bungie. Оги, Bungie всъщност е, да го кажем, как да спорим, периферия, може би, която се поставя на твоето бюро и основната й цел е да ти държи кабела на мишката опънат, така че той да не ти се вре постоянно пред мишката, под мишката, около мишката и да ти пречи в тези динамични, напрегнати, бързи FPS игрици, които цъкаш. Накратко това е Bungie. Нещо, което държи и изпъва кабела на мишката ти. Да. Та за 1650 казахме и така, подхващайки темата с мърч, кой какво фен срещи и така нататък, още веднъж пускам Q&A формичката. Ако някой има въпроси, може да си ги задава там, ние ще отговорим, тъй като други нямаме. За момента исках да ви питам, идната седмица, буквално след 5 дни, ще се състои едно от най-големите събития за гейминг в България. Anniventure Comic Con. Искам да ви попитам... Не само за гейминг, но да. Ами, да, но да кажем косплей и не само. Да ви попитам, хора, вие ще бъдете ли там? Така да го кажем, ще се видим ли там, тъй като аз, Мастърчето, Баткови, Янко, Яфо, разбира се, Яфо... Той ще е така сред основните играчи. Ще бъдем там, така че ще се радвам, ако имаме възможност да се видим на живо, да си кажем по едно здравей. Че нямаме дропнати фреймове, че всичко окей. Обаче Twitch инспектора казва, че сме офлайн. Сега ходи, разбери, онлайн ли сме, офлайн ли сме. Ето, тук сме, бе. А пак те гледа, да знаете, момчета. Ще говорите още за мишката на пак, а? Кръц! Айде да видим сега. Значи при мен пише, че всичко окей, нали? Не знам до кога и защо и как, но... Да. За не ви се случат такива неща по неволи, кажете хубави думи. Пак казвам, за мишката на пак не мога да кажа нито лошо, нито добро, защото не съм... я пробвал. Ако пакта ми я изпратите ми кажат тествия, ще мога да ви дам моето обективно мнение. За момента
За момента това е положението, но както виждате, ние сме упорити, връщаме се отново. Не може ли някой тук така да ни смешне? Хай, аре бей! Няма. Даже Twitch се побърка, вече ми показва, че ни гледат 80 човека. Може би Weekly Gaming Guide са ни хоснали, защото при тях пише, че ги гледат 0 души. Което е наистина странно. Ами, твърде е възможно в този момент на гав да се е случило нещо такова, бадълчето да ни е... Ама бадълчето е лайв, доколко пише, имаме 0. Да, да, да. Значи, определено са... значи, според мен това са сървърите на Twitch, защото при мен в OBS-а пише, че нямам дропнати фреймове, всичко е окей. И в един прекрасен момент директно ми пише, благодарим ви, че ни гледахте. Но както и да е. Да, не мога да ви пускам иконките в чата, what the fuck, ами Роко, ми Роко, не си сабскрайбър, приятелю, само събувате, нали знаеш? Не знам, не, би трябвало да можеш да пускаш емотиконки в чата, не би следвало да има проблем. Я чакай аз да пробвам да пусна няколко емотиконки. Ето виж, Кико, когато си пуска човека, я да видиме. Чат, хоп, ето и аз пускам емотиконки, няма никакъв проблем. Значи определено според мен нещо Twitch имат драми, защото някакви вариации между онлайн хората. Да. Но ние сме отново тук. Докъде бяхме стигнали? Я да видя във формичката нещо ново, дали се е появило. Колко? Така, доктора задава въпрос. 1660 Ti и i38100, какъв ще е ботълнека? Ами, това трябва да... 1660 Ti и i38100. Ами... Пак е трудно да се отговори, много зависи от игрите. Ами със сигурност... Но определено тази видеокарта е над възможността на процесорчето. Ако ще се цъка CS, най-вероятно няма да се усети. Най-вероятно... Какво беше? Ами i3-810 с 1660 Ti. Сега, доколкото виждам в един от сайтовете, които използвам за проверка на такива работи, ботълнека е приблизително около 14.3 FPS средно, или това представлява около 10%. Това казвам, около 10%. Което лично ме изненадва, тъй като тази тройка доста добре така сериозно се справя. Сега ще видим един от другите сайтове, които обичам да си гледам за такива евентуални ботълнекчета, там какво ще пише. Тук имаме доста по-сериозен резултат в този сайт. Тук пише приблизително около 30%, което... Аз съм по-склонен да му вярвам на това и пак казвам, то е много относително. Зависи какво ще, с какво ще го натвариш това процесор. Да. Дали ще е нещо, което е с приоритет към скоростта на CPU-то или с приоритет качеството на видеокарта. Да, така, та вече отговорихме, понеже виждам, че още веднъж BobG14 е изпратил само за Gaming i3-9100F. Да чакам ли i5 или i7? Не, Бо, вече ти отговорихме, няма нужда да чакаш. Ако нямаш парите, в никакъв случай не би следвало да имаш проблем с тази i3-чица. Така че, ако си подвидя вече парички за нея, купувай и... Това е положението. Смело напред. Така. Да. Стига спами този капс, ботът е наказа Кестенчо, но нищо. Така е, другия път пишеш без да е капс и ще го прочитат в чата какво пушиш, какво правиш и как го правиш. Важното е да си с добро настроение, приятелю. Това е най-важното. Така, F5 и се оправя всичко Роко. Сега ще ми Роко иска да изпраща мои снимки. Роко, не знам какви мои снимки имаш, приятелю, но да, надявам се да не са някакви компромати. Ако искаш да пуснеш линк, кажи да те пермитна предварително и да те питам защо не си съб, като си с Twitch Prime, нали? А, не мой. Добре, защото фейс, като кажеш и аз, нали, така веднага се тригървам. Така. Още един път да кажа, че, понеже преди малко ни смешнаха точно в момента, в който говорихме за това, идния уикенд с Баткови Яфо, Янко и Мастърчето, ще посетим Unventure Comic Con, така че тези от вас, които ще идват там, ще се радваме да се видим.
ще се постараем с Мастърчето и Яфето, пък и Бата Янко ще помогне да направим някое друго лайв включване от събитието директно. Надявам се с интересни за вас нещица. А идната неделя ще обсъдим и какво сме видели, какво се е случило, какво сме си казали, какво е имало и така нататък. Стига на вас да ви е интересно. Милянчо, чета една новина тук, която кореспондира с едни коментари под едно наше видео. А новината е, че хибридните процесори Renoir могат да се окажат първите чипове на AMD с поддръжка на DDR4 на 4266 МГц. А според човека DDR4 беше мъртва. Изпята песен. Да, да. Имахме преди време коментар. Преди около година. Да, ами по-малко от година, не, но в началото... Не година, няколко месеца. Половин година. Ами около март месец, да речем някъде, беше коментара на един от нашите зрители. Как изобщо можем да подвеждаме така хората, които ни гледат и да им обясняваме, че DDR4 все още не сме изчерпали капацитета и лимита, като DDR4 е отдавна вече мъртва памет, хората всеки момент ще излезе DDR5, хората вече са разработили DDR6 и всичко много красиво и много цветно, само че човека, аз му задавах един единствен въпрос, просто да ми каже кой е той процесор, който е анонсиран за на година, подчертавам за на година, и кой е той манифекчър, производител на дънни платки, който ще поддържа DDR5 през 2020. И той не можа да ми отговори. Еми, значи, според мен тогава DDR4 все още не е достигнала своя end на life cycle, така да се каже. Metal God добра да бъде. Тоест, продължаваме си напред с DDR4. Както виждате, все още има хляб в нея. Новите Ryzen-и са базирани на DDR4. Новите Intel-и се говори, че ще са на DDR4. Така че DDR4 е една памет, която според мен ще е жива и в идните поне още 2 години. Поне още 2 години. А кога ще видим DDR5 и дали тя е готова, в това нямам съмнение. Те показаха още на Computex Type-E. Мисля, че ако не ме лъжа памета, Янко, поправи ме, ако бъркам. Или някой чата да ме побърка. Да, дали е готова като стандарт, вероятно. Дали има вече произведени модули. Със сигурност има някакви модули, които са произведени, мостерни за тестове и така нататък. Но масова адаптация на DDR5 аз не виждам преди края на година, може би. Казвам, може би. Говоря за масова адаптация. Тъй като първо трябва да се появат едни серийни процесори, които да я поддържат. Каква е? Аз очаквам даже много повече от година, бе, човек. Казвам, минимум. Интелите с каква памет са оптимизирани да работят? Бенефитват ли се от по-висока частота от 3 ГГц? Ми не. AMD-то на какви частоти работи? Масовото е 3200. До 5 ГГц имам още 30% частота, бе, човек. 30% са това. Да. И докато стигнем някой да си купи те модули, защото, нали, смисъл, те трябва да станат... Кво ни прави впечатление? Когато най-напред се появи DDR, когато най-напред се появи... Сега, как тръгнаха се развива DDR паметите? Помните ли, когато паметите бяха на 233? Как постепенно започнаха се появяват 2666, които бяха скъпи? Пък после постепенно те се наложиха 233 отпадна. След това започнаха 3 ГГц, много хубава, много скъпа памет. Сега 3 ГГц вече е масово разпространена памет, както 3.2 примерно да речем. И вече не са никак скъпи, а са много достъпни. В момента са скъпи примерно да речем памети, които са на 3600 и нагоре, с прилични тайминги почетавам. Очаквам до на година те да станат масово масово купуваните, масово търсените, а примерно тези, които са на 4 и 5, да станат топ-енда. Така че, да. Да, по-скоро най-вероятно е видял някъде, че 2021 5 нанометрите Ryzen са с DDR5-та, а AMD поне до момента никога не са правили брутален преход да спрат новото поколение да работи само с новата памет. Винаги до момента е било... Новото поколение поддържа и платформи с дана, с старата памет, работи и с нови. Всичко е въпрос до оптимизация на контролера на паметта. Абсолютен факт. Сега. Така че масовото навлизане на DDR5 ще е доста по-нататък, защото повярвай ми, дори 2021 година да се появи DDR5, тя ще е на такива цени, които никой няма да иска да си я купи. Другото, което е, че DDR5 първо ще се появи за бизнес решенията, за сървъри, защото там имат най-вече бенефит от скорост и така нататък. И чак година сте по-късно ще се появи за десктоп. Така е. Така че има още много живот в DDR4.
Добре, момчета, имаме още две бързи въпросчета във формичката. Предлагам ви да ги прелетим буквално, за да стигнем до края и да шаут-аутваме. Вече си напредна и времето, 11 часа е. Някои от нас са пътували, други са работили днес и така сме малко на лимита на силите си. Колкото и да ни е приятно си лафим с вас, след тези въпросчета ще се наложи. Закривай! Така, та въпросчето е следното. А кой процесор, значи явно това е продължение от предишния процесор, предишният въпрос за 1660i, дали ще има bottleneck от i3-8100, сега продължението е, а кой процесор ще бъде добре с 1660i? Кой процесор ще бъде добре с 1660i? Пенмаркче, благодаря за сабскрипшена, бе, тая вечер момчета валят събове. Не знам какво се случва. Това ще съм тук, бе. Мастера дойде и за буквално за една вечер, за едно предаване, 4 или 5 съва е така. Ха, земи. Много ви благодаря за подкрепата, Пенмарк. Благодаря ти, приятелю. Та, какво извода? Мастер от другата седмица редовен. Аз мога да се почина. Няма проблем, аз. Виждате ли, вижте с какви хора работят. Погледнете с какви хора работа. Значи, за мене почивка няма. Всеки аз тук сега ще си направя. Върнете назад лентите, вижте в колко предавания не го е имало фейса и после ще си говориме, нали? И колко предавания не го е имало Янко. Да, така е. Както и да е, това е друга тема. На въпроса, Янко. Кой процесор ще е добре с 1660i? Значи, с 1660i може да комбинираш iPad-ичка, ако става въпрос за чист гейминг, мога да комбинираш Ryzen-че 2600. Много окей ще му дойде на 1660i един Ryzen 2600. Може да го комбинираш с практически почти всичко. Но i3 като цяло са малко така под възможностите на картата. iPad, окей. iPad 8 поколение, 9 поколение. Да, окей. iPad 9 поколение, много окей. iPad. И така нагоре. Ryzen 5 и така нататък. i7, разбира се, i9, ако имаш пари, но според мен е безмислено. Да. Не, аз не смятам, че толкова висок клас процесор си заслужава да бъде комбиниран с 1660. Така. Бобо G14, който преди малко ни питаше за i3-ката, се оплаква, че в момента човека е с Intel Pentium J2900. Леле, какво беше това, бе? Това беше старичко, 4 ядрено. Да, 4 ядрено на 2.41 и 8 гигабайта RAM и 1666 гигабайта. Значи със сигурност той е J2900 bottleneck-ва 1660-ката. Почти съм убеден. Така че, приятелю, сменяй i3-чицата, ще ти дойде много по-добре от това Intel-че. Вече ма, чакай са. Той така ли е, че трябва да смени дъно, RAM и така нататък, по-добре е направил да скача на iPad. Или, ами ако няма пари, човека, какво прави? Сменя... Да, на и тем подобни, мога да смени директно платформата на AMD. Да, може да мине и на AMD. Това също е вариант. В смисъл, в неговия случай трябва да смени, както обикновено казах, RAM, дъно и процесор. Вторият на мисли, мога директно да смени на Ryzen 2600. Да, общо взето всичко, защото J2900 е с памет на 1333. Да, той е с DDR3. Да. И е от 2013 година. Ми старичък е процесора, така че, приятелю... Не, той в момента така или иначе някакви достига приблизително 30 на 35 кадъра, може би и да ги стига. Но зависи дали са му достатъчно. Значи аз бих посъветвал Бо, приятелю, ако си се още в чата, удивителен ФБ, за пореден път тая вече, виждаш Facebook страничката, можеш да ни пишеш в нея, цъкаш в страничката, цъкаш съобщение с нас, пишеш ни какво имаш в момента в кутията. Ето го, Бобо G14. Бобо, пиши ни, приятелю, във Фейсбука. Имам такъв и такъв компютър, частите са ми това и това. Имам тези и тези пари. Какво мога да взема за тях? Като ние ще се постараем да ти оптимизираме максимално нещата, така че да си вземеш нещо, което наистина да отговаря на нуждите ти и да своята конфигурация. И момчета... Така, неусетно стигаме до последния въпрос за тая вечер, преди шаут-аутчето. И то е, кое е по-важно за Ryzen процесорите? Гигахерци или ядра? Или по-точно, кой е по-добър? Ryzen 5 2500X, Ryzen 5 2600. Чакай, 2500X, 2600.
Може би има преди 2600 и 2600X. Така, значи със сигурност, със сигурност, ако става въпрос за, примерно да речем, при по-новото поколение, не би, то може да има предвид и Ryzen 5 2500X. Нали? Не е изключено да има предвид и 2500X. Аз лично бих заложил на 2600. 2500 няма, бе. Има, как да няма. 2500X има. Има, как да няма, има. Значи 2500X е 4 ядрен. Да, 4 ядра, 8 треда. Аз лично бих заложил на 2600. 2600 със сигурност е по-добрия избор според мене. А при Ryzen от трето поколение, 3600X, на база на това какво съм прочел, видял и така нататък до момента, определено 3600X не си струва разликата в парите, сравнена с 3600. Защото за тези пари инвестирате в един малко по-добър aftermarketски кулер, т.е. друго охлаждане и разбира се и Metal Gut абонамент за 2 месеца. Тая вечер е вечерта на абонаментите. Благодаря ти, Metal Gut, за сапорта. Благодаря, значи, Пичо. Въпроса на човека беше специално за 2500X и за 2600, защото 2500X е 4 ядра на по-висока частота, докато 2600 е 6 ядра на малко по-ниска частота. Аз бих взел 6 ядра. И аз. Ами пак отговорът е сведен до това какво ще се прави, ако ще ориентира по към гейминга и няма да се правят много неща, може би по-високата частота ще даде малко повече буст в игрите. Сравнено с 2600. Пренебрежим на разликата. Еми, сега не сме ги пипали на живо, не сме ги тествали, за да мога да го кажем. Да, но... Просто на база на характеристиките, които виждам, защото 2600X е на base clock 3 и 4 GHz, докато 2500 мисля, че беше 2007. Нещо такова. Светли, 1, 2, 3, 4, 5, 6, какво дъно си взема ASRock или Aorus? Зависи какво търсиш, приятелю, и зависи от парите, които си готов да отделиш. И Gigabyte и ASRock правят страхотни дъна за сравнително добрички пари. Така че, според мене, ако си се ориентирал вече и знаеш какъв ще е процесора и така нататък, можеш да ни драснеш в Facebook страничката, където с бате Янко ще се постараеме до 300 лева. А това са вече, това са вече така интересни ресурси. AMD 5. Сега... Така, Светли, приятелю, още веднъж ето го линка на Facebook страничката. Дръсни. Да, защото така по-малко ни даваш информация. Дай. AMD 5... Какво значи AMD 5? От второ, от трето, от първо поколение? Може да има предвид Ryzen 5, може да има предвид 570 чипсет. Нали? Има различни варианти и комбинации. Затова дръсни ни там, приятелю, във Facebook страничката. Ще се радваме да ти съдействаме при избора на правилното дъно за теб. А ние вече минаваме към шаут-аут и закриваме, защото вече тая вечер така... Последен въпрос, тук що се появи Metal Gut, отговаряме му, защото се събна все пак човека. Няма как, разбирате ли? Отговаряме му и си лягаме. Metal Gut пита следното. RX 580 ще върви ли с i5-6400? Айде, не. Ще върви ли? Да, ще тръгне, не имам проблем. 6400? Всички може ще тръгне. Сам вече поустаряла и петичка, но все още върши работа, така че... Значи за Full HD резолюция, за Full HD резолюция, аз си мисля, че би трябвало да няма драма. Сега ще видя сайта, какво ще каже за 580. Да, полени там стоите консултанти за Bottleneck. Да, аз в Bottleneck консултантите ги цъквам тук и там. Значи Bottleneck казва, че очаква се Bottleneck в единия сайт около 17%, което не е малко в интерес на истината. Другия сайт казва 12%, което е пренебрежимо малко. Но Metal Gut, да ти кажа честно, ако речем в играта играеш с 100 FPS, дали ще играеш с 100 или ще играеш примерно с 90, разликата няма да е много убийствена, или примерно с 78. Виса, айде да му отговоря на Metal Gut по този начин, по който обичам да го правя в този случай. Когато се прави апгрейд на някаква машина, няма вариант да избереш перфектния баланс. Значи в момента си преценил, че можеш да инвестираш в 580-ка, вземи я. Дори процесора леко да я спъва,
по-нататък ще смениш платформата, пък няма да сменяваш видеокарта и ще е едно такова постоянно надграждане малко нагоре, малко надолу. Перфектен вариант няма. Пълно щастие няма. Да. Добре, така, момчета. Айде, шаут-аут, че закриваме. В момента се оказва, че тази видеокарта е малко над възможностите на процесора, но е пренебрежимо малко, според мен. Абсолютно съм съгласен. Абсолютно така, съм съгласен. Така, че взимай. Сега аз искам да попитам някои неща. Къде искате да ви изпратя сега, като приключваме, защото шаут-аутваме? Може да ви пратя при Weekly-то, да гледате Бабълчето и другите с Dungeons and Dragons, мога да ви изпратя при Money, който играе Gears of War, мога да ви изпратя при Zen Master, който играе League of Legends. Избирайте си! И докато си избирате, аз искам да благодаря на всеки един от вас за това, че тази вечер беше тук, че ни гледахте, че си полафихме, както винаги направихме страхотно предаване. Благодаря на цели 5 или 6 събът тая вечер. Благодаря ви за съпорта, момчета. Радвам се, че оценявате това, което правим. И ви пожелавам лека вечер. А за тези от вас, които ще ходят на Adventure Comic Con, ще се видим там на място идната седмица. До тогава, дай Боже, Янко да има време да пусне някое работно стримче. Аз и мастера най-накрая си седем на задника. Аз работя по едно видео колаборация с Бад Виафо. Така че, дай Боже, тая седмица да види бял свят. Момчета, вие да кажете нещо на пичовете. И какво да кажем? Като цяло, днеска беше хубаво стримче. Аз много се кефа. Това, защото ти си тук. Имахме доста съпорт от аудиторията. Благодаря за което. Сабскрайбвайте в YouTube. Нека стигнем тия 1000 бройки. Не, че нещо ще стане. Просто е така за окото. Просто матъмчето да обълбуват цифричките. Да, не ме вълнуват цифрички. Искаме не може да спи. Си влезе в YouTube това. Аз па никога не гледам. Стойки да качвам видео. Е така да си проверя, да видя. Аджиба, има ли ново съпче? Така. Да му стане арно на душите. Да ми стане арно. Така малко хайп да дадете. Да, тук виж някое видео да обработим. И така нататък. Не, не, да си късе. Аз наистина си съм живи, здрави. Тази седмица имах желанието на няколко пъти да пусна дневни стримчета, обаче се така се случва, че не се получава схемата. Ами, дай Боже, тази седмица се получи, момчета. Наистина стана късно. Айде сега, докато ги хоста момчета, ги пуска малко на нашия скрин. Благодаря ви, че ви гледахме. Чао от нас и до следващия път. Или на живо на Adventure Comic Con. Бай, пичове! Ще се видим! Чао, чао! Bye.